бях изпаднал в мъгла. Това беше нощ за срам и още повече срам. Чувствах се толкова откъснат от нея, колкото и близък до нея, и отново си помислих за Стърлинг, за вкуса на кръвта му и колко близо бях до това да погълна душата му, и отново се запитах дали Лестат не е направил някаква магия и на два мани. Леля Куин и на мен, за да ни накара да се чувстваме толкова напълно безхитростни. Но това ми хареса. Доверявах се на лестат и внезапно ме връхлетя безумната мисъл, че ако искаше да ме нарани, никога нямаше да стигне толкова далеч, слушайки Леля Куин. Леля Куин продължи с прекрасно оживление, гласът ти беше по-приятен, макар че думите все още бяха тъжни. И така аз седя тук с моите малки талисмани, каза тя. И гледам старите си филми, като се надявам, че Куин ще дойде, но разбирам ако не дойде. Тя направи жест към големия телевизор вляво от нас. Опитвам се да не мисля с горчивина за слабостите си. Животът ми беше богат и пълноценен. И моите роли ме правят щастлива. Чистата мания по тях ме прави щастлива. Винаги е било така наистина. Събирам камей от онзи отдавнашен ден. Виждаш ли какво имам предвид? Да, каза Лестат. Разбирам те напълно. Радвам се, че те срещнах. Радвам се, че ме приехте в дома си. Това е странен начин да се изразиш. Каза тя, очевидно очарована от него, и усмивката й се проясни, както и дълбоко поставените й очи. Но ти си много любезно посрещнат тук. Благодаря ви, госпожо, отвърна лестат. Леля Куин, скъпа моя, настоя тя. Леля Куин, обичам те, отвърна той топло. Сега си тръгвайте и двамата, каза тя. Куин върни столовете обратно, защото си голям и силен, и Жасмин ще трябва да ги влачи по килима, а вие сте свободни, и двамата млади мои, и аз съм толкова потисната, че приключих този духовит разговор с тъжна нотка. На голяма тъжна нотка, каза Лестат, като се изправи, докато аз лесно взех и двата стола и ги върнах до масата за писане. Не си мисли, че не съм бил удостоен с честа да ти се доверя? Продължи той. Намерам те за велика дама, ако ми простиш, наистина очарователна дама. Тя избухна във възторжен смях. А когато отново заобиколих пред масата и видях как обувките й блестят там, Сякаш краката й са безсмъртни и могат да я отведат навсякъде. Изведнъж се отделих от всякакво приличие, паднах на колене и накривих устни, за да целуна обувките й. Това го бях правил често с нея. Всъщност бях галил обувките й и ги бях целувал, за да я дразня, и ми харесваше усещането на свода и в тях. И аз също го целувах, тънката кожа, покрита с найлон, често и сега но да го правя пред лестат беше възмутително забавно за нея. И нататък, и нататък тя се смееше с прекрасен мек висок смях, който ме накара да си помисля за претъпка на сребърна камбанария на фона на синьото небе. Станало съвсем диво. Когато се изправих на крака, тя каза, ти продължавай сега. Официално ви освобождавам от присъствие. Тръгвайте си. Отидох да я целуна отново, а ръката и върху врата ми беше толкова нежна. Разкъсващото усещане за смъртност ме отслаби. Думите, които беше казала за възрастта си, отекнаха в ушите ми. И осъзнах гореща смесица от емоции, че тя винаги ме е карала да се чувствам в безопасност, но сега не чувствах, че самата тя е в безопасност, и затова тъгата ми беше силна. Леста ти направи малък поклон и ние излязохме от стаята. Жасмин чакаше в коридора. Топла, търпелива сянка и попита къде в къщата може да съм. Сестра и Лоли и баба им, голямата Рамона, бяха в кухнята готови да приготвят всичко, което бихме искали. Казах и, че точно сега нямаме нужда от нищо. Да не се притеснявам. И че се качвам в стаите си. Тя потвърди за мен, че по-късно ще дойде медицинската сестра на Леля Куин, един слънчев лъч с чаша за кръвно налягане на име Синди, с която Леля Куин вероятно ще гледа филма на вечерта, който вече беше обявен като гладиатор, режисиран от Ридли Скотт. Жесмин, Лоли и голямата Рамона, разбира се, също щяха да гледат филма. Ако Леля Куин си пожелаше, а нямаше причина да мисли, че не може да го направи, в залата можеше да има и още няколко медицински сестри за филма. Имаше навика да се сприятелява бързо с медицинските сестри, да разглежда снимките на децата им, да получава от тях картички за рождени дни и да събира около себе си колкото се може повече такива млади помощници. Естествено, тя имаше и свои приятели, пръснати из горите и по селските пътища в града и извън него. Но те бяха на възраст, колкото нейната, и едва ли можеха да дойдат да прекарат нощта с нея в стаята. Тези дами и господа тя срещаше в кънтри клуба на обяд. Нощта принадлежеше на нея и на нейния двор. Това, че бях постоянен придворен преди тъмната кръв, беше факт, но от тогава насам идвах и си отивах нередовно, чудовище сред невинни, обсадено и разгневено от мириса на кръв. И така, лестат, и аз я напуснахме, а нощта, макар че почти бях убил Стърлинг, и бях се хранил без съвест с анонимна жена, и бях присъствал на разказите на Леля Куин, всъщност беше съвсем млада. Двамата с лестат се приближихме до стълбището и той ми направи знак да го водя. За миг ми се стори, че чувам шумоленето на гублина. Струваше ми се, че усещам неопределеното му присъствие. Застанах неподвижно, желаейки с цялото си сърце той да се махне от мен, толкова далеч от мен, сякаш беше сатана. Движеха ли се завесите в салона? Струваше ми се, че чувам слабата музика на светулките на полилейте. Какъв концерт можеха да направят, ако се разтреперят заедно? И той правеше такива трикове, може би без да се замисля, защото онзи, който някога беше толкова мълчалив, сега идваше и си отиваше с малко тромалост, може би повече, отколкото би могъл да знае. Какъвто и да е случият, сега той не беше близо до мен. Никакви духове, никакви призраци. Само чистият охладен въздух на къщата, който влизаше през вентилационните отвори с мекия звук на слаб бриз. Той не е с нас, каза тихо лестат. Знаеш ли това със сигурност? Попитах. Не, но ти знаеш, отвърна той. Беше прав. Поведох пътя нагоре по извитото стълбище. Почувствах рязко, че за добро или лошо, сега ще имам лестат само за себе си. Основният хол имаше три врати на дясната стена и поради стълбището. Което се издигаше срещу лявата стена, само две от тази страна. Първата врата отляво водеше към моя апартамент, който беше с две стаи, а последната врата отляво водеше към спалнята в задната част на къщата. Лестат попита дали може да види някой от стаите и аз му казах, че може да види повечето от тях. Две от трите спални в дясно бяха необитаеми в момента. Едната принадлежеше на малкия ми Чичо Томи, който беше заминал на пансион в Англия а другата винаги беше запазена за сестра му Британи. И бяха нещо като модни витрини. Всяка от тях с богато украсено легло с балдахин от 19 век, ритуален балдахин, кадифени или тъфтени завеси и удобни, макар и модни столове и дивани, подобни на тези в спалнята на Леля Куин долу. В третата стая, която беше забранена за посещение, витаеше майка ми, паци, която се надявах да не видим. Всяка мраморна камина, едната снежно бяла, а другата в черно и златно. Имаше свой отличителен детайл, а на където и да се обърнеше човек, имаше позлатени огледала и онези огромни горди портрети на предците, Уилям и съпругата му хубавата Грейс. Грави и съпругата му, блажената Алис. Томас, моят баща, и сладораната, баба ми, чието истинско име беше Роуз. Осветителните тела на тавана бяха газолиери с месингови рамена и шлифовани кристални чашки за кружките, по-обикновени, но и по-въздействащи от разкошните кристални полилей на първия етаж. Що се отнася до последната спалня отляво, тя също беше отворена, подредена и хубава, но принадлежеше на моя учител, наш Пенфилд, който в момента завършваше работа за докторската си степен по английски язик в един университет на западното крайбрежие. Винаги беше съдействал с леглото с Балдахин и неговите волани от синя Коприна. Бюрото му беше чисто и голо и го чакаше, а стените му много подобни на моите бяха отрупани с книги. Камината му, също като моята, имаше двойка столове, обърнати един срещу друг, елегантни и хубави. Гостите винаги са били от дясната страна на коридора, обясних аз. В старите хотелски времена, а тук, в стаята на наш, спяха моите баба и дядо, майка ми и баща ми. С наш прекарахме последната около година, четейки си един на друг Дикенс. Стъпвам тревожно с него, но за сега нещата се получават. Но ти обичаш този човек, нали? Попита Лестат. Той ме последва в спалнята. Вежливо огледа рафтовете с книги. Разбира се, че го обичам. Но той рано или късно може да разбере, че нещо много не е наред с мен. До сега съм имал много голям късмет. Тези неща зависят много от нервите, каза Лестат. Ще се очудиш какво ще приемат смъртните, ако просто се държиш така, сякаш си човек. Но ти знаеш това, нали? Той се върна почтително при рафтовете с книги, като не извади нищо, а само посочи. Дикенс, Дикенс и още Дикенс, каза той и се усмихна. И всяка биография, на която някога е била написана. Да, казах аз. И го четях на глас на наш. Роман след роман, някой точно там, до камината. Прочетохме ги всичките. А после просто се потопих в някоя книга. Старият магазин за любовници, или малкият дорит, или велики очаквания, и езикът, той беше пленяваш заслепяваше ме, беше както ти каза на Леля Куин. Ти го каза много правилно. Беше като да се потопиш в една вселена. Да, имаше я. Прекъснах го. Осъзнах, че все още съм замаян от това, че бях с Леля Куин, от начина по който той я беше обгрижвал. А що се отнася до наш? Той ми липсваше и толкова много исках да се върне. Той изглежда е превъзходен учител. Нежно подхвърли лестат. Беше ми учител по всички предмети. Признах аз. Ако мога да се нарека учен човек, а не знам дали мога. Той е заради тримата учители, които съм имал. Жена на име Линел, наш и Леля Куин. Наш ме научи как наистина да чета, как да гледам филми и как да виждам известно чудо дори в науката, от която всъщност се страхувам и която ненавиждам. Съблазнихме го от колежанската му кариера с висока заплата и грандиозна обиколка из Европа. И сме много по-добре заради това. Той четеше на Леля Куин. Което тя просто обожаваше. Отидох до прозореца, който гледаше към терасата от плочи с камъни зад къщата и към далечната двоетажна сграда, която се простираше на около 200 метра от другата страна. По край горния етаж на сградата имаше веранда. Сградата, като широко разположени колонии, я поддържаха от приземния етаж. Там навън е навесът, както го наричаме, обясних аз и наричаме нашите любими фермерски работници – хората от навеса. Те са майсторите, поръчителите, шофьорите и охранителите и се подвизават там, в собствената си барлога. Там е голямата кола на Леля Куин и моята кола, която вече не използвам. Сега чувам хората от сараите. Сигурен съм, че и ти можеш. Винаги има два мафимота. Те ще направят всичко на този свят за Леля Куин. Те ще направят всичко на този свят за мен. Аз продължих. На горния етаж – Виждаш ли вратите? Това са малки спални, малки в сравнение с тези, искам да кажа, макар че са също толкова добре обзаведени с легла с балдахини. Антични скринове и обожаваните от леля куин са столове. На времето гостите отсядаха и там, разбира се, за по-малко, отколкото плащаха за престой в голямата къща. И майка ми, Паци, отсядаше там, когато аз растях. Паци живееше там, откакто се помня. Долу е мястото, където тя за първи път практикуваше музиката си. От лявата страна. Това беше нейният гараж, студиото на Паци. Но тя вече не практикува и сега е в предната спалня, точно по коридора. Тя е доста болна напоследък. Ти не я обичаш, нали? Попита лестат. Много се страхувам да не я убия, казах аз. Опитай пак, каза той. Много се страхувам да не я убия, казах аз. Презирам я и искам да я убия. Сънувам го. Искам и се да не го правя. Това е просто една лоша мисъл която ми е влезла в главата. Тогава ела, братче, заведи ме там, където искаш да поговорим, каза той и аз усетих мекото стискане на пръстите му върху ръката си. Защо си толкова мил с мен? Попитах го. Ти си свикнал на хората да им се плаща, за да го правят, нали? Попита той. Никога не си бил твърде сигурен в наш, нали? Дали щеше да те обича наполовина толкова, ако не му плащаха? Очите му обходиха стаята, сякаш стаята му говореше за наш. Голямата заплата и привилегиите могат да объркат човека, казах аз. Не винаги разкрива най-доброто, не мисля, че е така. Но в случая с наш, мисля, че е така. Отнемо 4 години да напише дисертацията си, но тя е прекрасна и след като издържи изпитите си, ще бъде доволен. Гласът ми трепереше. Мразех го. Той ще почувства, че е независим от нас. И това ще е добре. Той ще се върне и ще бъде спътник и придружител на Леля Куин. Ще й чете отново. Знаеш, че сега тя не може да чете. Тя ще го обожава. Нямам търпение това да се случи заради нея. Той ще я заведе навсякъде, където тя пожелая да отиде. Всичко това е заради нея. Той е красив мъж. Изправен си пред могъщи изкушения, каза Лестат и очите му се присвиха, докато ме оценяваше. Могъщи изкушения. Попитах. Бях шокиран и дори малко възмутен. Нали не мислиш, че бих се хранил с тези, които обичам? Искам да кажа, че знам, че направих тази колосална грешка с Стърлинг, беше богоугодно това, което направих. Стърлинг се приближи на косам, но аз бях хванат неподготвен и се оплаших. Оплаших се, че Стърлинг знаеше какво съм и ме познаваше, разбираш ли, и че Стърлинг разбираше. Изневиделица. Кървава сватбена рокля. Кървава булка. Глупак не трябва да ги убиваш, когато са невинни. И то в тази нейна сватбена нощ. Тя е единствената булка която някога ще имаш. Не това имах предвид, отвърна Лестат. Той ме върна към себе си от мъката ми. Ела, в стаята ти сега, нали, братче, където можем да поговорим. А ти имаш апартамент с две стаи срещу стълбището. В мен настъпи спокойствие заедно с тихо щастливо очакване, сякаш той го беше наложил. Той поведе по пътя, а аз тихо вървях след него. Влязохме в дневната ми, която се намираше в предната част на къщата, и имахме добра гледка към спалнята ми през отворените двойни плъзгащи се врати, а там беше огромното ми и царствено легло, балдахинът, тапициран с червен сатен, и подходящите червени столове, дебели и пригладени, разпръснати от спалнята до дневната, а между предните прозорци на дневната компютърът и бюрото ми. Гигантският телевизор, към който бях пристрастен като всички, беше въгъла. Близо до вътрешната стена, под газилерията стоеше централната маса с два стола един срещу друг и това беше мястото, където често сядах, изправен и много удобно, за да чета. Тук пишех в дневника си, докато гледах телевизия с едно око. Това беше мястото, където исках да бъда с лестат. Не в двата стола до камината, която по това време на годината беше мъртва. Веднага видях, че компютърът ми е включен. Лестат усети, че съм разтревожен. А после и той видя съобщението, което плуваше с зелен печатен шрифт на черния монитор. Не Лестат. Самата му гледка ме стресна и аз веднага отидох до машината и я изключих. От Гоблин, каза Лестат, и аз кимнах, като стоях на стража и чаках машината да се включи отново, но това не се случи. През мен преминаха силни поредици от тръпки. Обърнах се. Смътно осъзнавах, че Лестат стои от другата страна на централната маса и че ме наблюдава но едва ли можех да му обърна внимание. Тежките драперии на предните прозорци се поклащаха, а газилерията над мен бе започнала да се движи. Чуваше се онази слаба звънлива музика, която се носеше от стъклените чаши и техните украшения. Зрението ми беше замъглено. Махай се от мен, прошепнах аз. Няма да те видя, ще си затворя очите, кълна се в това. И го направих, стискайки здраво очи, като всяко малко дете, което се преструва, че спи, но загубих равновесие, и трябваше да отворя очи преди да падна. Видях гоблин да стои вдясно от мен, непрозрачен, подробен, мой дубликат. Компютърът беше включен, клавиатурата штракаше, а по монитора се носеха поредица от безсмислени срички, докато от малките компютърни колонки се чуваше неясен тътен. Опитах се отново да затворя очи, но бях твърде съблазнен от него, от пълния ми двойник, дори до коженото ми пълто и черните панталони, и от безумното му изражение което със сигурност не отразяваше моето. Очите му блестяха злобно и триумфално, а усмивката му беше като наклон. Казвам ти, върви си, гублине, казах аз. Но това само удвои силата му и тогава образът започна да изтънява и да се разширява. Позволи ми да го нараня, каза Лестат спешно. Дай ми разрешение. Объркан не можах да отговоря, въпреки че чух Лестат да ме моли отново. Усещах стегнатата хватка около себе си, сякаш ме държеше боа, или поне така си представях, Изрението ми ме напусна, стопявайки се в силните тръпки, от които не можех да се отърся. Усещах малките обождания по цялото си лице и по гърба на ръцете си и се опитвах да вдигна ръце, за да ги отблъсна, но ръцете ме боляха. Болеше всяка частица от голата ми плът, дори отзад на врата. Обхвана ме паника, сякаш бях попаднал на рояк пчели. Дори клепачите ми бяха нападнати и знаех, че съм паднал на пода, но не можех да се ориентирам. Усещах килима под ръката си, и не можех да стана. Малко, братче, позволи ми да го нараня, каза отново Лестат. И аз чух собствения си глас, сякаш идваше от някой друг. Прокълни го, казах аз, нарани го. Но дойде онова магнетично усещане за единение, гоблин и аз неразделни. И аз отново видях слънчевата стая, в която в дървената кошара, осеяна с играчки, стоеше едно дете, къдрокосо маниче в малки гащеризони, за което знаех, че съм аз а до него неговият двойник. Двамата се смеехме заедно, без да ни пука. Погледни червените цветя в линолеума, погледни слънчевата светлина, виж лъжицата, която летеше от край до край и вдагава въздуха. И бързо след това се нахвърлиха други образи и случайни моменти. Смях в училищната стая и всички момчета, които ме гледаха, сочеха и шушукаха, а аз казвах. Той е тук, казвам ви ръката му върху лявата ми ръка и аз пишех с молив с този негов почерк. Обичам те, гоблин и тарквин, и чистите електрически удари на удоволствието ме оставиха без тяло, без душа. Търкалях се по пода, нали, гоблин? Мисля, че прошепнах. Този на когото принадлежа и на когото винаги съм принадлежал. Никой не може да разбере, никой не може да проумее. Гоблин, гоблин, гоблин. Удоволствието се разгърна с неописуема сладост и отихна във вълни на сигурно блаженство. Той се оттегляше, оставяйки ме студен, наранен и самотен навсякъде, свирепо, катастрофално самотен, той ме изоставяше. Нарани го! Изрекох думите с цялото си дишане. Ужасен, че не се чуват, и тогава очите ми се отвориха и над мен видях огромния разтеглив образ на себе си. Лицето ми беше развълнувано и гротескно, и изведнъж то беше съставено от огнени точки. Лестат беше изпратил дара на огъня, за да изгори кръвта, която беше взел, и аз чух тихото стенание на гоблина, беззвучния му неистов писък. О, не, това беше грешка, не моят гоблин, как можах да го направя, как можах да го предам. Крясъкът му беше като на сирена. Дъжд от дребна пепел се спусна върху мен, всъщност сякаш се хвърли върху мен, а крясъкът му отново се извиси, пронизвайки ушите ми. Въздухът се изпълни с миризма на изгоряло, като миризма на горяща човешка коса, а огромният безформен образ витаеше, Вмъквайки се в моя солиден двойник за един съдбовен и страшно непрозрачен миг, предизвиквайки ме, проклинайки ме, зъл дявол Куин, зъл лошо, зло. След това изчезна, избяга през вратата, оставяйки газовата бутилка да скърца на варигата, електрическите лампи да мигат и да изпращат пулсиращ вятър през дантелените панели на прозорците, докато тишината и спокойствието се затварят. Бях на пода. Мигащите светлини бяха непоносими. Лестат дойде при мен, помогна ми да се изправя на крака и прокара ласкаво ръце по косата ми. Не можех да го направя, каза той, докато не си тръгнаше от теб, защото когато беше с теб, огънят можеше да изгори и теб. Разбирам, казах аз, бях изпаднал в треска. И никога не съм мислил да го правя, да го наказвам с това, но помисли си как научава сега. Той е бърз, той вече знае това, което е очевидно за мен и за теб, без съмнение че ако се опитам да го изгоря, ако някой от нас го направи отново, той отново ще се слее с мен и ще накара огъня да ме изгори. Може би ще го направи. Каза Лестат, като ме поведе към стола с права облегалка до масата. Но мислиш ли, че той иска да умреш? Не, той не може да иска това. Отговорих аз. Бях задъхан, сякаш бях тичал. Той отнема живота от мен. Какъвто и да е бил преди да се появя, не мога да си представя. Но именно моето внимание Моята любов го прави силен сега. И по дяволите не мога да спра да го обичам, чувствам, че го предавам, а той се храни от това. Мигането на светините беше спряло. Дантелените завеси бяха неподвижни. По гърба ми преминаха ледени тръпки. С шум от статично електричество в тон колоните компютърът внезапно изгасна. Заеквайки, разказах на листат за образа, който бях видял за себе си в кошарата, за стария балатум, който трябва да е бил в кухнята и за гублина с мен, и че това не беше нещо, което си спомнях, а нещо, което знаех, че е истина. Той ми е показвал тези образи и преди, когато ме е нападал, образи на мен самият като бебе. И всичко това през годините. Не, едва сега, след тъмния дар, при тези нападения, когато се сливам с него, както бих го направил със смъртна жертва. Това е тъмната кръв. Тя се е превърнала във валута на памета, вампирската кръв. Той иска да знам, че има тези спомени за времето, когато го видях, и го подсилих с това видение, още преди да умея да говоря. Лестат се беше настанил на стола от другата страна на масата и за част от секундата развих положително суеверие за това, че е сгръб към вратата на коридора. Отидох до вратата и я затворих, а след това, връщайки се, изключих компютъра изцяло и попитах дали можем да разместим столовете. Лестат ме хвана, докато протягах ръка, за да направя това. Бъди търпелив, братче, каза той. Съществото те е изкарало извън нерви. Седнахме отново, обърнати един към друг, лестат с гръб към предната част на къщата, а аз с гръб към спалнята. Той иска да бъде кръвен ловец, не виждаш ли, казах. Аз се страхувам от него и от това, което може да направи. Погледнах нагоре към газилерията, за да видя дали електрическите кружки мигат. Не, погледнах към компютъра, за да се уверя, че екранът му е празен. Да, няма начин той да стане кръвопиец, каза лестат спокойно. Спри да се тресеш, Куин. Погледни ме в очите. Сега аз съм тук с теб. Тук съм за да ти помогна, братче, и той си отиде. А след изгарянето не мисля, че ще се върне, не и за дълго време. Но може ли да чувства физическа болка? Попитах. Разбира се, че може. Той може да усеща кръв и удоволствие, нали? Не знам. Израмжах аз. О, надявам се да си прав. Казах аз. Почти се канех да се разплача. Малко, братче. Колко обичах тези думи, колко ги ценях и колко сладко беше, толкова сладко, колкото и Леля Куин да ме наричаше за винаги малко момче. Вземи се в ръце, Куин, каза Лестат, потъваш пред мен. Той стисна ръцете ми. Усещах твърдостта на плата му. Имах някакъв намек за силата му. Но той беше нежен, кожата му беше копринена, а очите му бяха напълно добри. Но старата приказка в хрониките, казах аз, за първите вампири, как те били хора, докато в тях не влязал дух какво ще попречи това да се случи отново, доколкото ми е известно. Това никога не се е случвало от тогава, каза Лестат. А сега говорим за хиляди години назад, за времето преди древен Египет. Много кръвни ловци, както ги наричаш, са виждали духове, а също и много хора. И откъде наистина знаем какво се е случило в началото, освен че по традиция ни е казано, че това е бил могъщ дух, който е влязал в човешкия си носител чрез много смъртоносни рани. Смяташ ли, че твоят гоблин има силата или хитростта за такова съвършено сливане, трябваше да призная, че не е така. Но кой би си помислил, че той може да пие от мен? Попитах. Кой би си помислил, че той ще го направи? В нощта, когато ме създадоха, създателят ми каза, че гоблин ще ме изостави, че духовете изпитват неприязан към ловците на кръв и скоро ще се окаже сам. Няма да има повече призрачни спътници за теб, каза той. Каза го подло. Защото не можеше да ги види, разбираш ли. О, какъв демон беше той! Лестат кимна. Очите му бяха изпълнени с приглушено състрадание. В общи линии е така, каза той. Призраците се пазят от кръвопийците, сякаш нещо в нас разбираемо ги ужасява. Не знам какво е пълното обяснение на това, но знаеш, че не винаги е така. Има много вампири, които виждат духове, макар че аз не съм един от тях, освен в много малко забележителни случаи, трябва открито да призная. Искаш да кажеш, че наистина не можеш да видиш гоблин, казах аз. Казах ти още първия път, че не мога да го видя. Търпеливо каза Лестат. Не и докато не изпие кръвта. Тогава видях образа му, определен от кръвта. Този път беше същото. И аз изпратих огъня към тази кръв. Ами ако той те беше нападнал отново, не мисля, че тези пламъци биха могли да те възпламенят. Нямаше достатъчно тяга. Но за всеки случай ще използвам друга сила. Ако той дойде отново, сила която и ти имаш, а именно дарбата на ума, както я наричат някои, не за да прочета мислите му, а за да го притисна, да го отблъсна с телекинетична сила, докато той толкова се умори да се защитава, че не може да се задържи и трябва да избяга. Но как мога да се противопоставя на нещо, което не е материално? Попитах. Той е материален. Поправи ме лестат. Той просто е направен от материал, който не разбираме. Помисли си ясно. Кимнах. Опитах се да го отблъсна. Признах. Но нещо се случва, нещо се случва в разума ми, и той е върху мен, и удоволствието започва да напира, виновното удоволствие, че сме заедно, и тръпките се разбягват, сякаш душата ми има тръпки, и има дразнещ ритъм в него, ударен ритъм, и аз съм негов роб. Дори докато говорех за това, усетих как ме обзема сладко изтръпване, някаква последна блудкава тръпка на Съюза. Погледнах ръцете си. Всички малки ранички от обождания бяха заздравели почувствах лицето си и отново видях спомените. Чувствах огромно тайно познание за гублина, непоклатима зависимост. Той стана моят вампир, казах аз. Той се храни с мен, заключва се в мен. Аз съм, да, аз съм негов роб. И роб, който иска да се отърве от господаря си, каза Лестат замислено. Дали е по-силно с всяко нападение? Това виновно удоволствие, попита той. Да, да, така е, признах аз. Знаеш ли, имаше години, важни години, когато той беше единственият ми приятел. Беше преди идването на наш Пенфилд, беше преди да дойде учителката ми Линел. И дори докато Линел беше тук, аз и Гоблин винаги бяхме заедно. Никога не съм се примирявал с никого, който не е понасял разговорите ми с Гоблин. Пат си го мразеше. Пат си е моята майка, помниш ли? Понякога беше съвършена комедия, но така си беше. Пат си тропаше с крака и крещеше, ако не спреш да говориш с този проклет призрак, си тръгвам. Сега Леля Куин е съвършено търпелива. Толкова търпелива, че мога да се закълна, че е имало моменти, макар че Леля Куин не иска да го признае, в които е виждала самия гоблин. Но защо не иска да признае? попита той. Всички мислеха, че гоблин е лош за мен, нали разбираш? Всички мислеха, че не бива да го насърчават, нали разбираш? И за това не искаха да разговарям с Таламаска. Защото мислеха, че Стърлинг и Таламаска ще възпитат у мен тази проклета способност да виждам призраци и духове, и затова, ако някой от тях е виждал гоблин, ако баба ми и дядо ми са го виждали някога, не са казали. Лестат сякаш размишляваше върху това за момент. И за пореден път забелязах онази съвсем малка разлика между очите му. Опитах се да я изтласкам от мислите си но едното око беше все така по-ярко от другото и определено бе отсветено с кръв. Той каза, мисля, че е време да прочета писмото ти до мен, нали? Може би да. Беше всичко, което успях да кажа. Той извади плика от вътрешния джоб на палтото си и разкъса прилежно края му, оставяйки ониксовата камея да се изплъзна от него в дясната му ръка. А след това се усмихна. Той погледна бързо няколко пъти от дълбоко издълбаното бяло изображение към мен и обратно а след това потърка изображението много нежно с палец. Мога ли да го задържа? Попита той. Това е моят подарък за теб, ако искаш твое, казах аз. Да, предназначено е за теб. Беше когато си мислех, че никога няма да се срещнем лице в лице, но да, запази я. Беше направена за Леля Куин, нека си призная. Но след тъмната кръв не исках да я давам. Но не знам защо се разпилявам по такъв въпрос. За мен е чест, че молиш да я запазя. Тя е твоя. Той я пъхна в страничния джоб на палтото си, а после отвори писмото и го прочете внимателно или поне така ми се стори. В него се съдържаше молбата ми да ми помогне да унищожа гоблини и молбата ми за търпението му, че съм се осмелил да вляза в Нью Орлиенс в търсене на него и докладът ми за това, как съм познавал и обичал Таламаска признание, от което кръвта кипваше в лицето ми, когато си помислих за Стърлинг, и за това, което едва не бях направил същата тази нощ. Имаше и признанието ми колко обичам Леля Куин и как искам да се разделя с нея, ако Лестат реши да ме накаже със смърт за неподчинение на единствените му правила. Сега разбрах, че голяма част от съдържанието на писмото ми е било разкрито по всякакъв друг начин и че това, което държеше, беше само официален документ за това, което вече знаеше. Много почтително той прега на страниците, Отвои ги и ги прибра обратно в джоба си, сякаш искаше да запази писмото, макар че не знаех защо. Пликът беше захвърлен на страни. Дълго време ме гледаше мълчаливо. Лицето му беше по-скоро открито и щедро, което изглеждаше естествен израз за него, а после заговори. Знаеш ли, бях последите на Стърлинг Оливер, когато попаднах на теб. Знаех, че влиза в къщата ми. Той го е правил неведнъж и си помислих, че е време да го стресна малко. Не бях сигурен как да го организирам. Макар, че нямах никакво намерение да му се разкривам, но после попаднах на теб, който се готвеше да направи малката оплаха съвсем окончателна за господин Оливър, и именно от обърканото ти съзнание разбрах причината, поради която си дошъл. Кимнах, после казах набързо. Той не иска да ми навреди, видя го. Не мога да ти кажа колко съм ти благодарен, че ме спря. Не мисля, че щях да оцелея, ако го бях убил. Сигурен съм в това. Това щеше да е финалът за мен а аз се ужасявам от собствената си некадърност, че една такава смърт. Но трябва да осъзнаеш, че той няма да ни навреди на никой от нас. О, да! Сега ти си тръгнал да го спасяваш от унищожение. Престани да се тревожиш. Таламаска е забранен, казах ти. Освен това им дадох онова, което искаха от известно време, не виждаш ли? Да, да те видят, да поговорят с теб. Правилно, и те ще обмислят това и ще бъдат изпратени писма до старейшините. Но аз знам много добре, че не могат да ни навредят. А той и кохортите му няма да излязат тук да те търсят. Те са прекалено почтени. Много безопасно, казах бързо. На остров захарен дявол, който те никога не биха могли да намерят. Но със сигурност си прав, че Стърлинг ще спази обещанието си да не ме търси и да не ме предава. Вярвам му напълно. Ето защо е толкова ужасно, че едва не го нараних, едва не отнех живота му. И дали щеше да е до край с него? Попита той. Нямаш ли самоконтрол, след като си започнал? Бях изпълнен с нещастие. Не знам какъв самоконтрол имам. В нощта, в която ме направи, допуснах грешка, като отнех живота на невинен човек. Тогава това беше грешка на твоя създател, отвърна той. Той трябваше да бъде с теб, да те учи. Кимнах. Нека сънувам, че щях да скъсам с Стърлинг, но не просто се страхувах от него, страхувах се да не разбере за мен, а жадувах за смъртта му. Не съм сигурен как щеше да протече това. Той се бореше с мен с елегантност на ума. Той притежава това – елегантност на ума. Да, мисля, че щях да отнема живота му. Той беше преплетен с любовта ми към него. Щях да бъда прокълнат за това завинаги и щях да намеря някакъв начин да сложа край на себе си веднага. Проклет съм за това, че почти го направих. Проклет съм за всичко. Живея в фатална душевна нагласа. Как така? Какво имаш предвид? Попита той, но не беше изненадан отказаното от мен. Сякаш вечно съм в плен на последен обред или диктувам завещание. Аз умрях в нощта, когато създателят ми ме доведе. Аз съм като един от жалките призраци от имението Блекут, който не знае, че е мъртъв. Не мога да се върна към живота. Той кимна, повдигна една вежда и после се отпусна. А, добре, знаеш, че това говори много по-добре за дългото съществуване, отколкото за безразсъдството и дяволското поведение. Не, не знаех, казах бързо. Това, което знам е, че те имам тук и ти ми помогна с гоблин, а ти виждаш какво може да направи гоблин. Виждаш, че гоблин трябва да бъде. Трябва да бъде унищожен. А може би и аз. Нямаш и най-малка представа за това, което казваш. Отвърна той тихо. Ти не искаш да бъдеш унищожен. Искаш да живееш вечно. Просто не искаш да убиваш, за да го направиш. Това е всичко. Сега вече знаех, че ще се разплача. Извадих джобната си носна кърпичка и избърсах очите и носа си. Не се обърнах, за да направя това. Това щеше да е твърде страхливо. Но все пак се огледах, без да мърдам глава, и когато го погледнах обратно, си помислих какво зашеметяващо красиво същество е той. Само очите му щяха да свършат работа, но той беше надарен с много повече. Гъста масивна руса коса, голяма фино оформена уста и изражение, красноречиво за разбиране, както и за интелигентност. И под светлината на газовата лампа той беше идолът от матинето, който се носеше пред мен, пренасяйки ме от себе си в някакъв неизмерим момент, в който се наслаждавах на външния му вид, сякаш той не можеше или не знаеше. А теб, мой безвремев, каза той смек сигурен глас, в който нямаше и намек за обвинение. Виждам те тук, в твоята изискана обстановка от огледала и злато от човешка любов и очевидно наследство и ограбен по същество от всичко това от някой небрежен демон, който те оставил сираче и неспокойно. Не, мъчително, Вписан сред смъртните, от които все още толкова отчаяно се нуждаеш. Не, казах аз, аз избягах от Създателя си. Но сега те търся и така те намерих, макар и само за тази нощ, но те обичам, обичам те толкова сигурно, колкото обичам Леля Куин, и наш, и Гоблин, да, колкото съм обичал Гоблин. Обичам те. Прости ми, не мога да го задържа. Няма как да простя, каза Лестат. Главата ти гъмжи от образи, а аз ги улавям, как мигат и претъпкват мозъка ти докато търсят разказ. И за това трябва да ми разкажеш. Трябва да ми разкажеш целия си живот. Дори това, което смяташ, че не е важно, разкажи ми всичко. Нека се излея от теб, а после заедно ще преценим какво да правим с гублина. А аз попитах. Бях избухлив. Бях луд. Ще преценим ли какво да правим с мен? Не ме оставяй да те плаша толкова много, братче. Каза той с най-милия тон. Най-лошото нещо, което бих направил с теб, е да те напусна, да си измъкна от теб, Сякаш никога не сме се срещали. А сега не мисля за това. Мисля по-скоро за това, че те познавам, че те обичам и съм започнал да те ценя. А съвестта ти ми свети доста ярко. Но кажи ми, не те ли подведох вече? Сигурно сега не виждаш в мен героя, който някога си си представил. Как така? попитах очудено. Ти си тук, ти си с мен. Ти спаси Стерлинг. Спря едно бедствие. Не успях да унищожа зверския ти призрак, каза той с приятелско свиване на рамене. Дори не мога да го видя. А ти си разчитал на мен, а аз хвърлих огъня върху него с всичко, което имах. О, но ние едва сега започваме, отвърнах аз. Ще ми помогнеш с него, нали? Ще го разберем заедно. Да, точно това ще направим, отвърна той. Нещото е достатъчно силно, за да заплашва други, няма съмнение в това. Щом може да се бори с теб, както го направи, значи може да нападне и други. Това мога да кажа и, че реагира на гравитацията, което за нашите цели е добър знак. Как така реагира на гравитацията? Попитах. Той смука самия въздух, когато те напусна, отговори той. То е материално, казах ти. Има някаква химия в физическия свят. Всички призраци са материални по вероятност. Но има хора, които знаят повече от мен за това. Аз само веднъж видях човешки призрак. Говорих с човешки призрак, прекарах един час с призрак и това ме ужаси съвсем. Да, отвърнах аз. Това беше Роджер. Нали, който дойде при теб в хрониката, наречена Мемнох дяволът. Прочетох как си разговарял с него и как те е убедил да се грижиш за смъртната му дъщеря Дора. Прочетох всяка дума. Повярвах в това, повярвах, че си видял Роджер и че си отишъл в рая яда. И така и така трябва, отвърна той. Никога не съм лъгал в тези страници, макар че диктовката бе на друг. Бил съм с дявола Мемнох, макар че какъв е бил той в действителност, дявол или игрив дух, все още не знам. Той направи пауза. За мен е повече от ясно, каза той, че си забелязал разликата между очите ми. Съжалявам, не можех да не го забележа, казах бързо. Това не е обезобразяване. Той направи жест на пренебрежение заедно с любезна усмивка. Това дясно око беше откъснато от мен, каза той. Точно както го описах от онези духове, които щяха да ми попречат да избягам от ада на Мемнох. А после ми го върнаха тук, на земята и понякога вярвам, че това око вижда странни неща. Какви странни неща? Ангели, каза той, като се замисли. Или онези, които наричат себе си ангели, или искат да ме накарат да заключа, че са ангели. И те идваха при мен през дългите години, откакто избягах от Мемнох. Идваха при мен, докато лежах като в кома на пода на параклиса на света Елизабет, сградата в Нью Орлиенс, която ми беше завещана от дъщерята на Роджер. Изглежда, че моето откраднато око Моето възстановено око, моето кравясало око е установило някаква връзка с тези същества и бих могъл да ти разкажа за тях, но сега не е моментът. Те ти навредиха, нали? Попитах, усещайки това в маниера му. Той кимна. Оставиха тялото ми там, за да го пазят моите приятели, обясни той, и за първи път, откакто го видях, изглеждаше притеснен, нерешителен, дори леко объркан. Но духът ми го взеха със себе си продължи той, и в едно толкова осезаемо царство, каквото е тази стая, ме поставиха да изпълнявам заповедите им. Като винаги заплашваха да ми отнемат това дясно око, да ми го вземат за винаги, ако не правя това, което ми заповядват. Той се поколеба и поклати глава. Мисля, че това е окото, каза той. Окото, което им даваше правото да претендират за мен, възможността да стигнат до мен в това царство и да ме вземат. Това беше окото, Откраднато в друго владение и после върнато на земята в законното му гнездо. Може да се каже, че когато са гледали надолу от своето възвишено небе, ако това е небе, са виждали през мъглите на земята това ярко и блестящо око. Той въздъхна, сякаш изведнъж му стана мъчно. Погледнаме изпитателно. Това наранено око, това омагиосано око, продължи той. Им даде компас, за да ме намерят. Техния отвор, така да се каже, между владенията. И долу дойдоха, за да привлекат духа ми против волята ми. Къде те отведоха? Какво направиха? О, ако само знаех, че са небесни същества! Заяви той с тих страстен глас. Ако само знаех, че дявола Мемнух и тези, които дойдоха след него, ми бяха показали истини. Всичко щеше да е различно и щях да мога някак да спася душата си. Но ти не знаеш. Те никога не са те убеждавали, подразни глас. Как мога да приема един свят? пълен с несправедливост, заедно с техните августейши замисли. Той отново поклати глава и погледна настрани. После надолу, сякаш търсеше някакво място за съсредоточаване. А след това отново към мен, докато продължаваше. Не мога да приема изцяло това, което научих от Мемнох и от онези, които дойдоха след него. Никога не съм разказвал на никого за последното си духовно приключение, макар че другите кръвопийците, които ме обичат. Нали знаеш, моята похотлива дружина от възлюбени, сега ги наричам така, дружина от възлюбени. Те знаят, че нещо се е случило, усещат го твърде добре. Дори не знам кое от телата ми е истинското. Това, което лежеше на пода в параклиса на света Елизабет. Или това, което бродеше с така наречените ангели. Бях неволен търговец на знания и иллюзии. Историята на последното ми приключение, тайното ми неизвестно приключение, приключението, което не съм доверил на никого, тежи на душата ми, сякаш иска да накара духовното ми дихание да угасне. Можеш ли сега да ми разкажеш за това приключение? Попитах. Мислех си, че е нужно голямо чувство за сила у него, за да изглежда толкова лесно унил, да ми показва такава скръп. Не е, каза той. Още нямам сили да разкажа тази история. Това е чистата истина. Той свира мене и поклати глава, след което продължи. Имам нужда от нещо повече от сила. Нуждая се от смелост за тази изповед, а точно сега сърцето ми е топло от това, че съм с теб. Да, ти имаш история, която да разкажеш. Или ние имаме история, която да изживеем заедно. Точно сега алчното ми сърце е приковано към теб. Бях победен. Разплаках се като новородено бебе. Издухах носа си и се опитах да остана спокоен. Кръв поносната кърпичка. Тяло от кръв. Разум от кръв. Светкавицата на очите му върху мен. Виолетово. Би трябвало да приема късмета си казах аз, и да не го поставям под въпрос, но не мога да устоя. Какво ти попречи да ме унищожиш, да ме накажеш за това, че влязох в къщата ти, че направих това, което направих на Стерлинг? Трябва да знам. Защо трябва да знаеш? Попита той, смейки се тихо. Защо е толкова важно да знаеш? Поклатих глава и свих рамене. Отново избърсах очите си. Суета ли е в мен да настоявам за отговор на въпроса? Попитах. Вероятно. Каза той и се усмихна но не би ли трябвало да разбера? Аз, най-суетното същество. Той се засмя. Не ме ли видя да се преструвам пред лелят и долу? Кимнах. Добре, каза той. Ето е и линията от причини, поради които не съм те убил. Харесвам те. Харесва ми, че имаш женски черти и мъжко тяло, любопитните очи на момче и големите лесни жестове на мъж, откровените думи на дете и мъжкия глас, сбърканите маниери и честната грация. Той ми се усмихна съвсем замислено и ми намигна с дясното си око, след което продължи. Харесва ми, че си обичал Стърлинг, каза той. Харесва ми, че почиташ славната си Леля Куин толкова откровено. Той се усмихна палаво. Може би дори ми хареса, че падна на колене и целу на краката й, макар че този жест дойде доста късно в играта на моето решение. Харесва ми, че обичаш толкова много хора около себе си. Харесва ми, че си по-щедър от мен. Харесва ми, че мразиш тъмната кръв и че Твоят Създател те обидил. Е а сега не е ли това хубаво? Това не е ли достатъчно? Бях тихо бълнувал от благодарност. Не си мисли, че е много безкорисно от моя страна да съм тук, продължи той. Очите му се разшириха, гласът му придоби малко топлина. Не е така. Имам нужда от теб, иначе нямаше да съм тук. Имам нужда от Твоята нужда от мен. Имам нужда да ти помогна. Положително имам нужда от това. Ела, братче, пренеси ме дълбоко в Твоя свят Моят свят, прошепнах аз. Да, братче, каза той. Да продължим заедно. Разкажи ми историята, която си наследил и живота, който си живял. Разкажи ми за този зверски и съблазнителен гоблин и как е придобил силата си. Искам да чуя всичко. Влюбен съм в теб, отвърнах аз. Той се засмя с най-съблазнителния и нежен смях. Разбира се, че си, отвърна той. Разбирам те прекрасно, защото съм влюбен в себе си. Фактът, че не се превивам пред най-близкото огледало, изисква голяма доза самоконтрол. Беше мой ред да се засмея. Но любовта ти към мен, продължи той, е причината, поради която ще ми разкажеш всичко за себе си и за фермата Блекут. Започни с семейната история и след това навлез в своята собствена. Въздъхнах. Замислих се. Направих крачката. Детството ми включваше две различни полярности. Да бъда сгублин и да слушам как говорят възрастните. Ние с Гоблин бяхме единствените деца в имението Блекулт, защото туристите, които идваха, почти никога не водеха деца със себе си. И за това скоро усвоих речника на възрастните и се убедих, че е забавно да си играя в кухнята и да слушам безкрайните им разкази и спорове, или да следвам екскурзоводите. Пра дядо ми Грави, а по-късно и дядо ми Попс, които обикаляха къщата и разказваха подробно за нейните богатства и легенди, Включително мрачната приказка за Манфред, великия старец. Прадядо Гравия наистина беше най-добрият в това, имаше дълбок звучен глас и беше достолепен мъж в черен костюм с бяла копринена вратовръзка, която подхождаше на бялата му риза, но беше много стар, когато бях малък. Отиде в една болница и почина там, или поне така мисля, че преди да навърша пет години, и нямам ясен спомен от погребението му. Не мисля, че съм ходил на погребението му. Но той ми беше направил незаличимо впечатление. И веднага стана известен семейен призрак, явно само благодарение на това, че една сутрин слязох по стълбите и го видях да стои до входната врата, да ми се усмихва спокойно и да ми маха с дясната си ръка. Той изчезна в един миг. Всички ми казаха да спра да разказвам такива истории, прадядо Гравия е бил на небето и аз със сигурност трябвало да знам това. И трябвало да запалим свещ за него пред света Богородица на малкия ултар в кухнята, което и направихме, така на малкия алтар горяха общо няколко свещи за различни предци, по-скоро като алтарите, които понякога се виждат в китайските перални. И освен това беше казано, че не трябва да се опитвам да плаша хората. Въпреки това, по време на всяка обиколка на къщата, която някога е провеждал някой в имението Блекут, целият свят на нашите платени гости беше разказвал за това, че съм виждал прадядо Грейвиер. Попс, единственият син на Грейвиер и мой дядо, се зае с работата на екскурзовод с удоволствие след смъртта на Грейвиер и макар, че Попс беше далеч по-простоват и груп, все пак беше велик разказвач. Грейвиер беше човек с значителни постижения, тъй като дълги години практикуваше право и дори беше на пейката като местен съдия. Но Попс беше селски човек, който нямаше амбиции извън имението Блекулт и ако това означаваше, че трябва да говори с гостите, той го правеше. Баба ми сладораната понякога беше информирана, против волята си, тъй като тя знаеше всички семейни легенди. И колкото и да беше тежка, изглеждаше много красива в хубава черна рокля от габардин, слила в корсаж от орхидеи на лявата гърда и нанис от перли на врата. Тя беше от онези жени, които са склонни към ембонизъм, имат кръгли гладки лица без бръчки до смъртта си. А после беше Жесмин, нашата любима черна икономка, с която се запозна, която може за миг да се преоблече от кухненските си дрехи в шикозна черна пола и блуза от леопардова кожа, заедно с токчета шипове, с които Леля Куинби би се гордяла, за да развежда всички от стая в стая и много правилно добавяше към приказките, че тя самата е виждала духа на прадядо Уилям в спалнята му, отпред в дясно или през коридора от нас. Както и духа на прапрабаба Камила, която се качваше на пръсти по таванските стълби. Не знам дали си забелязал Жасмин в модната и червена риза тази вечер, но Жасмин има фигурата на модел, тънка е като релса, с силни рамене и с гардеробите с любящи отливки от Леля Куин. Тя създава красив образ като екскурзовод, бледозелените й очи положително проблясват – докато разказва искрените си истории за духове и въздиша пред портретите или води очакващите гости към таванските стълби. Брилянтната идея на Жасмин беше да включи тавана в обичайната обиколка, т.е. да води туристите направо нагоре и навътре в него, като ги инструктира да забелязват интересната миризма на топлите дървени гради, докато стоят там и да посочват прекрасните куфари за параходи и гардероби от предишни времена, някои отворени и натрупани с кожи и перли, по-скоро като реквизит за трамвай на желанията. И плетената инвалидна куличка, в която пра-пра дядо Уилям е прекарал последните си дни на муравата. Таванът беше, преди моето неизбежно нахлуване там, пустине от редки и старинни плетени изделия, а приказките се пренасяха около всичко това. Позволи ми да се върна към голямата картина. Гостите на пансиона винаги бяха компания и малко вдъхновение за мен, защото често бяха приятелски настроени и привлекателни. Склонен съм да възприемам повечето хора като привлекателни, докато не се появи някой, който да ми посочи, че не са. И тези хора често ме канеха в стаите си или искаха да седна с тях на закуска на голямата маса и да си поговорим за имението, както претенциозно го наричахме, и аз се сгрявах от цялото това приятелство, а Гоблин го намираше за интересно. Защото винаги, когато говорех с него или за него, а това беше постоянно, тези гости смятаха гоблин за най-интригуващото нещо на света. Значи си имаш малък духовен приятел, каза една от тях, триумфално, сякаш беше открила злато на конфедерацията, заровено навън. Разкажи ни за твоето малко духче, каза друг, а когато показвах или галих гоблин, докато говорех за него, той наистина беше много щастлив. Той дълго време мигаше на твърдо. И само за съжаление ставаше прозрачен. А после се разтваряше, когато се налагаше. Нямаше да се справя по-добре, ако бях платен изпълнител, чието единствено занимание беше да увеличава мистерията на фермата Блекут. А аз го обичах. И тогава гостите се отбиваха в подкрепа на митологията безвъзмезно, както вече обясних, с всичките си наблюдения на стареца, Манфред, намръщен в огледалото, или сладката Вирджиния Ли. Която обикаля от стая в стая в търсене на осиротелите си деца. Научих се от всичко това, от безкрайното разнообразие, с което бяха изтъкани приказките в нашата къща, и се научих от възрастните как да мисля и да се чувствам като възрастен, а Гоблин се хранеше от лесния начин, по който се вписваше във всичко, и от рано започнах да мисля за себе си, че съм свободолюбив като стареца. Манфред, стария, беше дошъл по тези места през 1881 г. с нова булка Вирджиния Ли. Започнал е като съдържател на салон в Ирландския канал, но след това е направил богатство в търговията в Нью Орлиенс, но не е намерил място, подходящо за виденията му за разкош, и затова е бил привлечен на север през езерото Пончартрен към тази открита земя. Тук той открил парцел с недвижима собственост, който се състоял от високо място, на което би могъл да построи приказно имение с помещение за прислугата, конюшни, тераси и пасища, плюс 200 акра гъсто блато, в което би могъл да ловува и очарователно изоставено гробище с останки от каменна църква, почит към онези, чието семейства отдавна са измрели или са се оттеглили. Манфред изпратил архитектите си в прекрасните домове на Начес, за да изберат най-добрите атрибути за това имение. И сам контролирал гръцкия възрожденски стил, кръглите стълби и стенописите в коридора. Всичко било от любов към Вирджиния Ли, която изпитвала особена привързаност към гробището и понякога отивала в празната малка каменна църква да се моли. Четирите дъба, които сега пазят гробището, по това време вече са били добре израснали, а близостта на старото гробище до блатото с неговите алчни отвратителни кипариси и безкрайни плетеници от испански мъх, несъмнено, е допринасяла и допринася за цялостното усещане за меланхолия. Но тя не била сополиво викторианско момиче, Вирджиния Ли. Тя била образована и предана медицинска сестра на Манфред в една болница в Нью Орлиенс, където той претърпял тежък пристъп на жълта треска и, подобно на много ирландци, едва не умрял от болестта. С голяма неохота тя се отказва от призванието си да се грижи за болни, но Манфред, който е много по-възрастен и много убедителен, успешно я омагиосва. Именно за Вирджиния Ли и Манфред поръча да нарисуват портрета му, който сега е окачен в салона и, доколкото знам, винаги е бил там. Когато нарисували портрета, той бил на 40 години, но в някои отношения вече приличал на булдог, с тежки скули, изпъната нагоре непокорна уста и големи скръбни сини очи. По това време, около 1885 г. имал гъста посивяла коса и все още бил с разума си, когато Леля Куин имала странната си среща с него около 40 години, по-късно, когато той и дал камейте, преди да изчезне в блатото. На портрета той не изглежда като зъл човек. Всъщност, винаги съм смятал, че картината е изключително убедителна, а на самия човек сигурно му е липсвала суета, що ме допуснал такъв честен портрет на самия него да бъде окачен в дома му. Вирджиния Ли безспорно е била красива, както видя от портрета и в трапезарията девойка с бледа руса коса и наситено сини очи. Казват, че е имала чувство за хумор и вечно, но нежно чувство за ирония. И че е била безкрайно любяща към Уилям и Камила, двете оцелели деца, които родила преди смъртта си. Що се отнася до тези, които загубила от грип, Изабел и Филип? Нищо не можело да я откъсне от тях. Галопиращата болест е болестта, която покоси Вирджиния Ли, която също се беше разболяла от малария. И то само след смела борба, по време на която се обличала напълно самостоятелно всеки ден, включително и в съботата, в която починала, когато водела забавни разговори с известното си добро настроение и самоироничен хумор в предния салон, легнала на дивана, докато не поела последния си дъх около обяд. Тя била погребана в небесно синята рокля, която носи на портрета си. И ако нашата къща има семейна светица, това е Вирджиния Ли. Не съм над това да се моля на Вирджиния Ли. Казват, че Манфред полудял – когато Вирджиния ли умряла. Той ревял и мърморел. Не можел да понесе гледката на гроба на Вирджиния, ли в малкото гробище, а вероятно и без това не е било законно да я погребе там, в собствения си двор. Той купил огромна крипта за цялото семейство в новото гробище Метери в Нью Орлианс, където семейството ни е погребано и до днес. Виждал съм мавзолея два пъти, когато почина сладораната и когато почина татко. Предполагам, че малката Изабел и Филип са били пренесени в криптата от мястото, където са били погребани, но честно казано, никога не съм питал. Това е малък правоъгълен параклис от мрамор и гранит, тази гробница на гробището в Метери, с два петметрови, добре изваяни гранитни ангела пазители до бронзовите порти и витраж отзад. От двете страни на малкия проход има три гнезда за ковчези. Сигурен съм, че знаеш как работят тези гробници. Ковчезите се поставят в процепите, докато всички процепи се напълнят, а после, когато някой нов умре, най-старият ковчег се отваря, костите се изхвърлят в хранилището под земята, а ковчегът се разбива на парчета и се изхвърля. Новият ковчег заема почетното място над земята. Това е мястото, където винаги съм си мислял, че ще бъда погребан, когато умра. Но сега изглежда, че съдбата няма да ми позволи този лукс или дългото приключение, което някога обмислях, за да ме отведе до този край. Но кой знае? Може би смъртните ми останки ще могат да бъдат скрити в тази крипта по някакъв начин в бъдеще, след като имам смелостта да сложа край на собствения си живот. Но да се върнем към Лудия Манфред, както околните фенорията започнаха да наричат моя нещастен прародител, който взе да излиза сам в захарното дяволско блато, да мърмори и да проклина, а понякога не се връщаше с дни. Имаше обща суматоха около това, защото всички знаеха, че блатото захарния дявол никога не е било изсичено и е прокълнато почти непроходимо за пирога, а и вече съществуваха легенди за мечки, които обичайно ловували там, за пуми и рисове и за още по-лоши същества, които виели през нощта. Това, че Манфред е бил хапан от змия неведнъж и е оцелял, беше част от нарастващата му репутация, а се говореше, че стрелял по непознат, когато видял там, на известно разстояние от къщата и върнал ранения браконьер, а тялото му натежало на брега с клетви и злобни предупреждения към работниците, че това трябва да е урок за всеки, който се осмели да влезе в блатото му или в земята му. Скоро станали известно, че там има остров и именно на него отишъл Манфред, като си опънал палатка и отстрелял каквото му трябвало за храна. Можеш само да си представиш как този човек разкъсва птиците с зъбите си. Той не криел своето островно убежище, само отново предупреждавал, че никой никога не трябва да се опитва да го последва до неговото леговище. Както го наричаше, заплашваше с открит сезон за нарушителите и се хваляше, че е застрелял и убил няколко мечки. Носеха се слухове, че островът е прокълнат и Манфред е прокълнат, че златото му е спечелено от хазарт, ако не и от по-лоши пороци, че името му Манфред е взето от пиесата на лорд Байрон с намерението да даде сигнал на други поклонници на демоните от неговия род, и че е продал душата си на дявола много преди да погледне скромната и мила Вирджиния Ли и че тя е била последният му шанс за спасение. Що се отнася до малките им деца, Уилям и Камил отгледали са ги пред сите на Жасмин, известните имена са Оралии и Жером, и двамата са цветнокожи креолци с френски акцент и нещо като своеобразна история, тъй като родителите им са били свободни за неячи преди гражданската война. За Оралия и Джером Манфред построи бунгалото отзад в дясно, истинска креолска сграда с дълбока веранда и люлеещи се столове и два етажа с големи стаи. Членовете на клана са се отделяли през цялото време, за да отидат в колеж и да започнат да упражняват професии, но винаги има някои, които оставали в бунгалото. И те имат свои зеленчукови и цветни градини и собствена компания, когато пожелаят. Когато бях дете, те все още имаха собствена крава и няколко кокошки но сега е твърде лесно да отидеш на пазар за всичко, от което човек се нуждае. Това е очарователна къща, своеобразно тропическо имение, пълно с ценни антики и различни експозиции на ръкоделия, изработени от жените, и мебели, изработени от мъжете. Пълна е и с изхвърлени вещи от голямата къща, а Леля Куин е известна с това, че преобзавежда предната стая и дава всички стари вещи на Жасмин. Сякаш Жасмин има склад, а не семейна къща. Къщата на жасмин е в човешки мащаб. Имението Блекут е построено за гиганти в земята. Тъй като африканските, испанските, френските и англосаксонските гени са били забъркани в родословието на хората на жасмин, преди да дойдат и назад през годините, чрез бракове с други хора от всички цветове, семейството на жасмин е с различни нюанси на жълто, червено, кафяво и черно. Жасмин е тъмна, както видя, с приказно зелени очи. Тя изсветлява своята късо, подстригана афро прическа и с тази руса коса. И тези зелени очи се случва нещо вълшебно. По-голямата и сестра. Лоли може да мине за испанка или италианка. А след това е братът на Жасмин, Клем, който има много тъмна кожа и африкански черти. Той кара колата на Леля Куин и се грижи за целия автопарк, включително и за черното Порше, което купих в имитация на теб и твоите приключения в вампирски хроники. Малката Ида, майката на Жасмин, беше много черна, с изящни фини черти и малки черни очи. Тя се омъжи за бял мъж, когато беше доста зряла и след смъртта му от рак се върна тук с Жасмин, Лоли и Клем. Тя беше моята медицинска сестра или бавачка до смъртта си. Малката Ида спеше с мен до 13 годишната ми възраст, а след това умря в леглото ми. Това, което ти разказвам сега, тази история на семейство Блекут, е онова, което ми е предадено от Жасмин и Лоли и малката Ида и голямата Рамона, която е майка на малката Ида, както и от Леля Куин или Татко. Жасмин има око за призраци, както вече казах. И винаги се страхувам, че ще разбере, че не съм наистина жив. Но до сега това не се е случвало. А аз държа на семейството си като питбул. Но да се върна към моята история, ако не бяха легендарните Орали и Джером, Малките Уилям и Камила може би щяха да се отдавят в блатото или да умрат от глад от невнимание. Що се отнася до заплатите на наемните му работници, Манфред не можеше да се занимава с подобно нещо, само хвърляше шепи пари на голям куп в кухнята. Джером трябваше да се грижи човекът да не бъде ограбен, а издръжката на Уилям и Камила и всички помощници във фермата да бъде осигурена. В онези дни фермата имаше собствени кокошки и крави и коне. Разбира се, и една-две хубави карети, паркирани точно до новите автомобили в задния навес. Но Манфред никога не се занимаваше с нищо друго, освен с един черен мечок, който понякога слизаше на брега, за да язди из широките ливади и пасища на фермата Блекоут, крещейки или мърморейки и проклинайки се и заявявайки на коняря си. Най, вероятно гъвкавият Джером, че никога няма да умре и да се присъедини към Вирджиния Ли, не и докато не минат векове, че ще броди по земята, треперейки от смъртта и, и почитайки паметай. Всичко това съм го научил на изуст, както можеш да се досетиш. Един пролетен ден, няколко години след като Манфред бе станал вдовец, в имота бяха докарани дърводелци и дървен материал и започна бавният процес на изграждане на тайнствения ермитаж на остров Захарен дявол. Виждаше се, че нищо друго, освен най-хубавия и сушен в пещаки Парис, не слизаше с пирога в блатото. На един малък товар наведнъж, заедно с голямо количество други материали, включително желязна печка и голямо количество въглища, и само работници от далече отиваха там да строят работници, които щяха да се върнат при тяхното далеч, когато работата бъде завършена, което тези работници и направили, тържествено страхувайки се да кажат и дума за местоположението на острова или за конкретните си задачи. Наистина ли е имало такъв остров? Наистина ли на него е имало отшелничество? Докато растях, кой може да каже, че това е нещо повече от легенда? И защо нямаше блатна екскурзия, която да изведе нашите туристи да търсят този мистериозен остров на Захарния дявол? Защото със сигурност всеки искаше да го види. Беше обичайно да виждам туристите долу на Кея, които се канеха да се поразходят из блатото. Но блатото, както беше казано, а това не може да се каже достатъчно, е почти непроходимо. Големият безмълвен лапащ кипарис е навсякъде заедно с дивата палмето и най-ранната вода. И все още се чува ревът на пуми и мечки. Това не е шега. Разбира се, е статко ловихме риба в блатото на захарния дявол и ловувахме. И в момчешкото си невежество веднъж убих Елен в блатото и точно там загубих вкуса си към лува, докато гледах как умира. Но при всичките ни подвизи, включително и при ловенето на раци на килограм, никога не навлизахме по-дълбоко от 20 на метра от брега. А дори и на такова разстояние е трудно да се види пътят обратно. Що се отнася до легендата за Ермитажа на остров Захарен дявол, татко не се доверяваше на нея и напомняше на любопитните туристи, че дори и да е съществувала такава сграда, тя може би отдавна е потънала в тинята. След това има истории за бракониери, които са изчезнали безследно, за техните съпруги, които са отишли да викат на местния шериф да ги претърси. Но какво би могъл да се надява да намери шерифът в блато гъмжащо от ревящи мечки и алигатори. Но най-злокобното предзнаменование, надвиснало над тази странна част на джунгла, е изчезването в блатото на самия Лут Манфред през 1924 г. както Леляко им вече ни описа, към което нашите екскурзоводи неизменно добавяха, че преди последната екскурзия старецът се облякал във фрак, бяла вратовръзка варена риза и фини кожени обувки и в продължение на час е ръмжал и се ядосвал на себе си в огледалото, преди да излезе през вратата. Да, хората търсеха, тъй като старецът се беше излекувал две години преди това странно и отчаяно бягство. Но така и не намериха никакъв остров и им се наложи да застрелят много алигатори, само за да оцелеят и се върнаха с алигаторите, за да ги продадат за кожите им, но не и с Манфред. И така се зароди идеята, че истински остров няма и че старецът просто се отдавил, за да сложи край на хриповете и задушаващите си страдания, защото със сигурност е бил на прага на смъртта, когато се е метнал на пирога и е тръгнал, сякаш за да пресече река Стикс. След това, около 7 години по-късно, когато завещанието му най-сетне беше отворено, в него се съдържаше категоричното вещание никой блекут или някой от дома на блекут никога да не лови риба или да не ловува отвъд калните брегове на блатото на Захарния дявол, както и на пътствието, написано собственоръчно от Манфред, че островът на Захарния дявол представлява опасност не само за плата и кръвта, но и за безсмъртната душа на едно същество. Много добро копие на тези страници от завещанието на Манфред всички нотариално заварени през 1900 година, е рамкирано и монтирано на стената в хола. Гостите го обожаваха. Спомням си, че моите учители, особено наш, просто виеха от смях, когато го четяха. И със сигурност ми се струваше, че когато растях, че адвокатът, нотариусът и лудият Манфред са били поети в байроновски сговор помежду си, когато са писали това. Но сега не ми се струва така. Нека продължа. За Уилям, единственият оцелял син на Манфред, и Камила, единствената му оцеляла дъщеря. Има огромни портрети в салона, много красиви картини, ако не друго. И сегашната приказка, че Уилям често се е появявал пред семейството и гостите, ровейки се в бюрото в хола, е вярна. Бюрото е красиво. Мисля, че е от Луи 15 Римско, синкрустирано дърво, кабриолети и ормолу. Знаеш, всичко това. И аз самият съм го зървал веднъж да се навърта край него. Не се съмнявам в това, което съм видял със собствените си очи, но ще стигна до това, когато се върна към разказа за мен и гублина. Достатъчно е да кажа сега, че никога не съм намирал нищо в бюрото. Няма никакви тайни отделения или документи. Призракът на Камила почти винаги се появява на стълбите на тавана. Жена с прилежно подстригана посивяла коса, в черна рокля на старата дама и старовремски обувки на дебел ток, с двоен ред, перли на врата, която не обраща внимание на унези на които се появява и изчезва на входа на тавана. А след това има и бързащи крачета на малки деца в коридора на горния етаж, тези, които се приписват на малката дъщеря на Манфред, Изабел, която умирала, когато е била на три години, и на сина му Филип, който не е живял дори толкова дълго. Когато ставаше въпрос за останалите членове на семейството, ставаше въпрос просто за елегантно нарисувани портрети. Този награви е особено хубав, но тогава аз видях гравие, нали? Но съпругата му, благословената Алис, прекрасен обект за портрети, както и татко и сладораната, които неохотно позираха за портретите си, макар че това не беше в природата им, никога не са се появявали пред никого. До сега, след това има жива легенда за Леля Куин, мис Куин за всички онези от тази енория и за героичните и пътувания, кръстосващи земното кълбо. Гостите с удоволствие чуваха, че тя в момента е в Бомбай или празнува новогодишната нощ в Рио или почива в вилата си на Санторини, или е ангажирана с голямо пазаруване в Рим. Това се оказа толкова вълнуващо за тях, колкото и всяка призрачна история. Това, че Леля Куин е голяма колекционерка на Камей, също беше добре известно. А в онези дни, публичните дни, в салона имаше изящна стъклена витрина, разположена на вретеновидни крака въгъла, в която бяха изложени най-хубавите експонати. Гостите на Блекут Манар никога не крадат неща. С облегчение съобщавам. Мисля, че се интересуват повече от домашните бисквити, сладораната и архитектурата. И аз бях този, който периодично сменеше изложбата на камейте на Леля Куин. Започнаха да ми харесват. Можех да видя вариациите. Сладораната не проявяваше истински интерес към тях. А татко беше човекът на открито. Може да се каже, че Леля Куин беше живо привидение или закрилещ дух, което беше забележително за мен, когато бях дете, защото се чувствах в безопасност, само като си помислих за нея, а посещенията й бяха като явление на светица. В тази къща са умирали и други хора. Едно бебе, родено от гравие и блажената Алис, има моменти, когато се кълна, че чувам бебешки плач. Гостите също го чуваха и понякога го отбелязваха доста невинно. Гравие имаше по-малък брат Патрик, който падна от кон и умря от сатресението в средната спалня на горния етаж. Портретът му виси там над камината. Съпругата му, Реджина, изживя живота си тук, много обичана от кухненската банда, на която беше добросъвестен член, печаща, пържеща, режеща, всичко на купчета. Единствената им дъщеря, Нанет, се премести преди много години в Нью Орлиенс. Там, в един ефтин пансион, във френския квартал, Нанет изпила цяла бутилка бърбан и изяла цяла бутилка аспирин и починала от това. Не знам нищо повече от това ако духът ти се разхожда. Той не го прави в имението Блекут. Изглежда, че и Патрик си почива добре в семейната крипта, както и съпругата му Реджина. Професионални ловци на духове дойдоха веднъж и откриха доказателства за многобройни призраци и направиха съблазнителна презентация пред гостите, които се бяха събрали за Хелоинския уикенд. И така се появи традицията на Хелоинския уикенд. Хелоинският уикенд винаги е бил чудесно забавление, с огромни бели шатри на терасите, и на далечните тревни площи, с охладено шампанско и кървави марли. За събитието се наемаха четци на карти Таро и Надлан, гадатели и екстрасенси, а кулминацията беше балът с костюми, на който идваха хора от цялата енория наоколо. Ако Леля Куин се случеше да е вкъщи, а това се случваше рядко, към празненството се присъединяваха много нейни стари приятелки. А костюмите бяха удивително пишни, Мястото беше пълно с принцове и принцеси от всякакъв вид, елегантни вампири. Стереотипни вещици с черни шапки, магиосници, египетски кралици, лунни богини и понякога амбициозна мумия, покрита с бяла марля. Обичах целия уикенд на Хелоуин, можеш да кажеш по начина, по който го описвам. И няма да се изненадаш, ако научиш, че опитните ловци на духове нито веднъж не обърнаха внимание на гоблин, дори когато гоблин танцуваше около тях в кръг и правеше отвратителния трик да разтяга уста. Разбира се, гоблин не е призрак на жив човек, но тези експерти много добре заявяваха, че полтъргайстите извършват своите фини дейности в кухнята и килера, обяснявайки ги спинг и понг шумове, които човек едва ли може да чуе или със звука на радиото, който от музика се превръща в статично електричество. А полтъргайстите, доколкото знам, са чисти духове. Това беше моят живот, когато растях. Това и коледното огощение, за което вече ти разказах, с коледуването и пеенето по стълбите, и разбира се, огромната вечеря от печена пуйка, гъска и шумка, заедно с всички обичайни гарнитури. А времето навън понякога беше достатъчно студено, за да могат жените да носят старите си кожени палта, които миришеха на нафталинови топчета за молци. И господата да се присъединяват към пеенето с пълни сърца. Понякога ми се струваше, че мъжете, които пеят коледни песни, ме разплакват. Очаквах жените да пеят, това ми се струваше естествено, но мъжете да се присъединят, мъже от всички възрасти, и да го правят с такива здрави сърца, това ми се струваше особено успокояващо и прекрасно. Плачех всяка година. Това беше и чистотата на сопраното, което пееше О, свята нощ, и какво е това дете! Разбира се, и аз се включвах в пеенето. И за да не го пренебрегвам, имаше пролетен фестивал, когато азалейте, засадени навсякъде около имението Блекут, цъфтяха, в розово, бяло и червено, и ние имахме огромен бюфет, почти като на сватба, навън на муравата. Винаги имаше и великденски бюфет. После, предполагам, трябва да добавя отново всички сватби и суматохата, която внасяха, и очарователните сервитьори, които срещах в кухнята и които до един усещаха вибрациите на духовете и булките, които изпадаха в истерия, защото прическата им не беше направена както трябва, а фризьорът вече си беше тръгнал и сладораната, моето скъпо мило, портокалово и винаги грижовно, се втурваше нагоре по стълбите, за да ги спаси и грабваше електрическата си преса за къдрене и правеше няколко отлични трика, които знаеше, за да оправи всичко. Имаше и Мърдигра, когато, въпреки че сме на час и половина от Нью Орлианс, бяхме резервирали солидно място и се украсихме в традиционните цветове лилаво, зелено и златно. Понякога, много рядко, отивах в града, за да видя някой от парадите на Мърдигра. Сестрата на любимия, Леля Рути, живееше на Авеню Сейнт Чарлз, което, както знаеш, е основният маршрут на парада. Но тя не беше от Блекулт, а синовете й, макар и вероятно нормални. Ми се сториха чудовища с прекалено много косми по тялото и прекалено дълбоки гласове, и аз се чувствах некомфортно там. Така че Мърдигра не проникна много в мен, освен цялото веселие тук, в къщата и неизбежния бал с костюми, който организирахме в нощта на самия Дебел вторник. Беше удивително колко много пируващи се връщаха по зале слънце от Нью Орлиънс, след като часове наред бяха гледали Зулу, Рекс и безкрайните паради на камионите за да се напият до насита в нашия празничен бар. Разбира се, от време на време срещах други деца тук, на партито за Хелоуин и особено на коледното парти, а понякога и на сватбите, но не ги харесвах. Струваше ми се, че са странни малки хора. Трябва да се смея на себе си, че съм си помислил такова нещо. Но, както казах, моят свят се състоеше от духове и възрастни, а аз просто не знаех какво да правя с децата. Мисля, че се страхувах от децата като от коварни и дори малко опасни. Не съм сигурен защо точно. Освен, че Гоблин не ги харесваше, но Гоблин наистина не обичаше да съм с когото и да било много дълго. Задържах се с възрастните по естествена склонност и силен избор. Не мога да мисля за сватбите сега, когато си говорим заедно, без да се сетя за нещо ужасно, което трябва да ти призная. Нещо, което се случи далеч от имението Блекут и то в нощта, когато ме направиха кръвен ловец но за това ще дойде време, знам. Това е семейната история, така както е стигнала до мен, когато бях невинен и защитена от чадъра на татко и сладораната и леля Куин, която винаги беше като фея кръсница, която само от време на време се спускаше на земята със своите токчета и невидими крила. Има и други членове на семейството връзки на съпругите на Уилям. Той имаше две. Първата от които беше майка на Грейвиер, а втората – майка на Леля Куин, и на съпругата на Грейвиер, и разбира се, връзки на сладораната. Но макар, че от време на време съм виждал такива братовчеди, те не са част от тази история и не ми оказаха никакво въздействие, освен, може би, чувството от моя страна, че съм необикновен и безнадежно странен. Сега е време да премина към разказа за мен и гоблина и към разказа за това, как се образовах. Но преди да го направя, нека проследя родословието на Блекут, доколкото си струва. Манфред беше патриархът, а Уилям беше неговият син. Уилям е родител на Гравие. Грейвиер е родител на Попс. А Попс, в края на живота си, когато двамата са скъпа се бяха отчаяли, че няма да имат дете, се роди Паци. На 16 годишна възраст Паци ме роди и ме нарече Тарквин Антони Блекут. Що се отнася до баща ми, нека сега ясно и недвусмислено заявя, че нямам такъв. Паци няма ясен спомен какво се е случвало с нея през седмиците през които може би съм бил заченат, освен че е пяла с група в Нью Орлиенс с фалшиви документи за самоличност, за да я вкарат в клуба, където групата свири и че тя и цяла тълпа музиканти и певци са се мотаяли заедно в един апартамент на Еспланада Авеню. С много трева, много вино и много компания. Често съм се чудила защо Паци не е потърсила аборт. Със сигурност е можела да се справи. И ме измъчва подозрението, че Паци си е мислела, че ако стане майка, ще бъде възрастна, а татко и сладораната ще й дадат свобода и пари. Тя не получи нито едното, нито другото. И така, ето я на 16 години, с братче че за дете очевидно без никаква идея какво да прави с мен, докато продължаваше да се занимава с мечтите си да стане кънтри уестърн певица и да има собствена група. Трябва да си спомням всичко това, когато мисля за нея. Трябва да се опитвам да не я мразя. Иска ми се да мога да спра да изпитвам болка всеки път, когато си помисля за нея. Срама е да го кажа отново, но бих искал да я убия. А сега да преминем към историята за мен и Гоблин и за това как съм се образовал и как съм го образовал. Чувал си ме да казвам, че Гоблин е моя двойник. И нека го подчертая, защото дублирането ми винаги е съвършено и за това през целия си живот съм имал огледало в лицето Гоблин, в което съм можел да видя, ако не и да позная себе си. Що се отнася до личността на гоблин, желанията му, неговия нрав? Всичко това беше съвсем различно, тъй като той можеше да бъде съвършен дявол, когато ме унижаваше и смущаваше, и рядко можех да го контролирам, макар че още в началото се научих, че ако го игнорирам напълно, за което се изискваше огромен акт на воля, той можеше да избледнее и да изчезне. Имаше моменти, в които не правех нищо друго, освен да наблюдавам гоблин. За да знам как изглеждам аз самият, и когато настъпваше някаква промяна във външния ми вид, например подстригване на косата ми, Гоблин стискаше и умруци, правеше грозни физиономии и тропаше с безшумния си крак. Поради тази причина често носех косата си дълга. С течение на годините Гоблин проявяваше интерес към дрехите ми и понякога хвърляше на пода чифта комбинезон, който искаше да облека, а също и риза но аз се впускам твърде бързо в състоянието на нещата и не разказвам спомените така, както са залегнали. Първият ми ясен спомен е един трети рожден ден в кухнята, с баба Мисла Дораната и Жасмин и сестра и Лоли, и майка им, малката Ида, и нейната майка, голямата Рамона, и всичките на високи табуретки или столове на бялата на кухненска маса, гледайки ме, докато седях на детската си маса. А Гоблин беше точно до мен – Говорех си с гоблин и му казвах как да си вдига вилицата така, както ме бяха научили, и да си яде тортата. Той имаше свой собствен малък стол вляво от мен и място, приготвено за него, и мляко и торта, също като мен. И в един момент той ме хвана за лявата ръка. Аз съм левичар, а той е десничар, и ме накара да размажа тортата си по цялата чиния. Започнах да плача, защото никога не съм знаел, че той е толкова силен. Той наистина накара ръката ми да се движи. Макар и може би не както той искаше. И не исках тортата ми да се размаже, исках да я изям. И веднага в кухнята настана летяща суматоха, всички скачаха от столовете, а сладораната се опитваше да избърше сълзите ми и в същото време ми казваше, че правя бъркотия. Гоблинат беше солиден като мен. И двамата бяхме облечени в тъмносини моряшки костюми за случая. И още тогава имах някакво смътно усещане, че е най-силен по време на силен дъжд, който вали навън. Обичах кухнята в тези дъждовни дни, обичах да стоя до задната врата на паравана и да гледам как дъждът се стича на капки, а зад мен да е топло и пълно с ярка електрическа светлина, радиото да пее стари парчета или попс да свири на хармоника, всички онези любими възрастни и миризмата, наготвена от печката. Но нека се върна към моя трети рожден ден. Тогава Гоблин го беше развалил и аз се разплаках. А той, малкият идиот, след като кръстоса очи и поклати глава от една страна на друга, вдигна два си пръста и разтегна устата си от двете страни, колкото можеше по-широко, което ме накара да изкрещя. Знам, че никога не бих си разтегнал устата, така, но той често го правеше със своята устата, само за да ме развълнува. След това той изчезна, напълно изчезна, а аз започнах да рева името му. Последната ми ясна картина от това събитие е как всички жени се опитват да ме утешат, Четирите чернокожи жени, които бяха нежни, като баба Мисла до ранатана, и дори как татко влиза, подсушава дъжда от себе си скърпа и пита какво е станало. Аз виках Гоблин, Гоблин отново и отново, а Гоблин не се връщаше. В мен избухна ужас, както винаги, когато той изчезваше. И как се разреши тогава, не знам. Смътен е този спомен, но е фиксиран защото си спомням гигантското число, три върху тортата за рождения ден и как всички казваха с гордост, че съм на три години, а после гоблин беше толкова силен и пълен със злоба. Също така татко ми подари хармоника на този рожден ден и ме научи да свиря на нея, а аз седях с него и свирахме заедно известно време, а и винаги след това правехме това вечер, веднага след вечеря, преди татко да се отправи рано към леглото. Това, което следва, е поредица от спомени за мен и гоблин, в които свирим заедно насаме в стаята ми. Щастливи, щастливи спомени. Играехме на блокчета с един чудесен комплект, пълен с колони и арки, създавахме сгради с неясен класически замисъл, които да бъдат пращани да се срутват, а за целите на разбиването и блъскането имахме прекрасни малки пожарни коли и автомобили. Но понякога просто разбивахме с ръце или крака. Гоблинът нямаше силата да го прави сам веднага, но с времето я придоби но преди това вземаше лявата ми ръка, за да го прави или за да търкаля пожарната кола в нашите чудесни постройки, а после се усмихваше, откъсваше се от мен и танцуваше наоколо. Споменът ми за тези стаи е доста ясен. Малката Ида, майката на Жасмин, спеше в голямото легло с мен, тъй като вече бях твърде голям за детско креватче. И Гоблин спеше с нас, а тази стая тук беше стаята за игра и беше пълна с всякакви играчки. Но с Гоблин ми беше лесно, и той нямаше причина да бъде зъл. И постепенно, въпреки малката си възраст, започнах да виждам, че Гоблин не иска да ме дели с света и е най-щастлив, когато има цялото ми внимание, което го прави силен. Гоблин дори не искаше да свиря на хармоника, защото ме губеше, когато го правех, въпреки че обичаше да танцува на радиото или на песните, които пееха жените в кухнята. В тези моменти ме караше да му се смея или да танцувам с него. Но когато свирех на хармоника, Особено с попс, бях в друг свят. Разбира се, усвоих умението да свиря на хармоника специално за гоблин, да му кимам и да му намигам. Можех да намигам много рано с двете си очи, докато танцува. И така той започна да се примирява с това с годините. През повечето време гоблин получаваше това, което искаше. Имахме собствена маса тук горе за пастели и рисуване. И аз му позволявах да ме води дясната му ръка върху лявата ми ръка. Но всичко, което той създаваше, беше драсканица. Докато аз исках да рисувам фигури на клечки или фигури, направени от кръгчета, и лица с малки кръгчета за очи. Научи го как да прави фигурките от клечки или яйчените човечета, както ги наричаше Малката Ида, и как да прави картини на градина с големи кръгли цветя, които обичах да правя. Именно на тази малка детска маса той за първи път демонстрира своя вечно слаб глас. Никой освен мен не го чуваше. И аз го долавях като толкова много изблици на откъслечни мисли, просветващи за миг в главата ми. Естествено, говорех му на глас, а понякога шепнешком, което прерастваше в мърморене. И си спомням, че малката Ида и голямата Рамона през цялото време ме питаха какво казвам и ми казваха, че не говоря правилно. Понякога, когато бяхме долу в кухнята и говорех на гоблин, татко или сладораната ме питаха същото: Какво по дяволите? казвам и не знам ли как да говоря по-добре от това, бих ли казал цели думи, както достатъчно добре знаех как да правя. Аз вразумих гоблина, че трябва да говорим с цели думи, но гласът му не беше нищо повече от накъсани телепатични внушения и от чисто разочарование той се отказа от този начин на говорене с мен, а гласът му се върна едва след години. Но за да продължим с детското му развитие, той можеше да кима или да клати глава на въпросите ми и да се усмихва безумно, когато казвах или правех неща, които му харесваха. Беше плътен, когато се появяваше за първи път при мен всеки ден и ставаше все по-прозрачен с увеличаването на появите или задържането му. Имах чувството, че знам кога е наблизо, дори и да беше невидим, а през нощта усещах прегръдката му много леко и отчетливо впечатление, което до този момент никога не съм се опитвал да опиша на някой друг. Повече от справедливо е да се каже, че когато не правеше физиономии и не кавалерстваше. Той ме впечатляваше с една поглъщаща любов. Тя беше по-силна, може би, когато не се виждаше, но ако не ми се появяваше на кратки интервали през деня и през нощта, започвах да плача за него и силно да се притеснявам. Понякога, когато тичах по тревата или се катерех по дъба навън, долу при гробището, усещах как той се прилепва към мен, как се качва на гърба ми и аз през цялото време му говорех, независимо дали се виждаше или не. Един много светъл ден, когато бях в кухнята, сладораната ме научи да пише някои думички – добро и лошо, щастливо и тъжно, и аз научих гоблина с ръка върху моята също да пише тези думички. Разбира се, никой не разбра, че гоблин пишеше през част от времето, а когато се опитах да им кажа, те само се смееха, с изключение на татко, който никога не е харесвал гоблин и винаги се притесняваше докъде ще доведе всичко това, което се говори за гоблин. Несъмнено паци винаги е била наоколо, но аз не я помня ясно, докато не станах на 4 или 5 години. И дори тогава не мисля, че знаех, че тя е майка ми. Със сигурност никога не е идвала тук, в стаята ми, а когато я виждах в кухнята, вече се страхувах, че ще избухне крещяща къвга между нея и татко. Обичах попс, и то с основание, защото той ме обичаше. Беше висок, мършев мъж, с посивяла коса през цялото време, откакто го познавах, и винаги работеше, и то през повечето време с ръцете си. Беше образован и говореше много добре, както и сладораната, но искаше да бъде селски човек. И точно както кухнята беше погълнала сладораната, който някога беше дебютант в Нью Орлиенс, така и фермата погълна Попс. Татко водеше счетоводството на блекут от Manor Bed and Breakfast на компютър в стаята си. И въпреки, че от време на време обличаше бяла риза и костюм, за да провежда обиколките на мястото, той не обичаше тази част от нещата. Предпочиташе да прокарва през тревните площи любимата си тракторна косачка или да върши друг вид работа на открито. Той беше най-щастлив, когато имаше проект и можеше да работи рамо до рамо с хората от Сарайте, чичовците, братята и така нататък на Жасмин до зале слънце и никога не съм го виждал в друго превозно средство, освен в пикап, докато не умря сладораната. А тогава той пътуваше до града с лимузина, както всички останали. Но не мисля и е болезнено да го кажа, че татко обичаше дъщеря си Паци. Мисля, че е обичал толкова малко, колкото Паци обича мен. Паци беше късно дете, знам това сега, макар че тогава не го знаех. И когато си спомням за това, докато ти разказвам тази история, осъзнавам, че за нея не е имало естествено място. Ако беше станала дебютантка като Сладораната, е може би щеше да е друга история. Но Паци беше станала кънтри и дива едновременно а тази смесица Попс, при всичките си кънтри нрави, не можеше да понесе. Татко не одобряваше всичко в пат си. От начина, по който си накъсваше косата и я навиваше по гърба и раменете, до малките къси поли, които носеше. Ненавиждаше белите и кълбойски бутуши и го казваше, а за пеенето и казваше, че е глупост и че никога няма да пробие с групата си. Накара я да затваря вратата на гаража, когато репетираше, за да не смущава гостите на къщата за гости. Не можеше да понесе крещящия и грим, и кожените и якета с ресни, и казваше, че изглежда като обикновен буклук. Тя му отвърна с думите, че ще си изкарва парите, за да се махне от тук, и веднъж в боя с него щупи буркан с бисквити. Буркан, пълен с шоколадов фъдж на сладораната, бих добавил, и винаги, когато излизаше от кухнята, не забравяше да затръшне вратата на паравана. Пат си беше добра певица. Знаех това от самото начало, защото хората от сараите го казваха, както и Жасмин, и майка и малката Ида и дори голямата Рамона го казваше. А и на мен самият ми харесваше музиката, честно казано. Но имаше безкрайна процесия от млади мъже към задния гараж, за да свирят на китара и барабани за паци. А аз знаех, че Попс ги мрази. И когато свирах навън, се промъквах тайно до гаража, без да искам Попс да ме види, за да мога да чуя как Патси плаче с групата. Понякога Гоблин започваше да танцува на музиката на Патси и, както се случва с много духове, Гоблин може да се увлече в танците, а когато танцуваше, той се люлееше от една страна на друга, правеше глупави, смешни жестове с ръцете си и правеше трикове с краката си, които биха накарали едно момче от плът и кръв да се спъне и да падне. Правеше се като кегла за боулинг, търкаляше се, но никога не падаше, и аз едва не умирах от смях, като го виждах как продължава. Започна да ми харесва и това танцуване, да му партнирам и да се опитвам да имитирам стъпките му. А когато паци излезеше от бараката да изпуши цигара и ме видеше, тя се нахвърляше, целуваше ме, наричаше ме скъпи и казваше, че съм проклето сладко момченце. Последната фраза тя използваше по странен начин, сякаш признаваше, че е против, но никой не би и се противопоставил, освен самата тя. Мисля, че си мислех, че е моя братовчетка, докато крещящите караници на Пац и Статко не ми разказаха друга история. Парите бяха причината за крещящите спорове на паци и Статко, защото Татко никога не искаше да й даде пари. А сега, разбира се, знам, че имаше много пари, винаги много пари. Но Попс караше Паци да се бори за всеки петак. Попс не искаше да инвестира в Паци, виждам го сега. И понякога къвгите им ме караха да плача. Един път, когато бях на малката си масичка в кухнята с гоблин и една от тези караници беше избухнала между паци и попс, гоблин ме хвана за ръка и насочи молива ми, за да напише думата лошо. Зарадвах се, когато го направи, защото написа правилното. А после седна съвсем близо до мен и се опита да ме прегърне, но в онези дни тялото му беше много сковано. Знаех, че той не иска да плаче. Толкова много се опитваше да ме утеши, че стана невидим но усещах как се придържа към лявата ми страна. В други моменти, когато Паци се бореше за пари, гоблин ме отдръпваше и не му се налагаше да се старае много. Двамата с него бягахме в моята стая, където не можехме да ги чуем. Сладораната беше прекалено покорна, за да се противопостави на Попс по време на кухненските къвги, но сладораната подхвърляше пари на дъщеря си. Виждах това, а Паци обсипваше сладораната с целувки и казваше «Мамо, не знам какво щях да правя, ако не беше ти. След това тя заминаваше за града на гърба на нечий мотоциклет или със собствения си микробус. Нейният е много порицава микробус, на който от двете страни под прозорците беше написано спрей Паци блекулт». И три дни не виждахме Паци и не чувахме музика от студиото. Първият път, когато осъзнах, че Паци е тясно свързана с мен, беше една ужасна нощ, когато тя и Попс се изпокриха и той каза Ти не обичаш Куин. Просто и ясно, и ти не обичаш собственото си малко момче. Нямаше да има никакъв гоблин в тази къща, той нямаше да има нужда от гоблин, ако ти беше майката, която трябва да бъдеш. В този момент разбрах, че тези думи са истина. Тя беше моята майка. Те имаха отзвук за мен някъде и аз почувствах силно любопитство към Паци и исках да попитам татко какво има предвид. Усетих също така болка, болка в гърдите и стомаха при мисълта, че Паци не ме обича, докато преди не мисля, че ми е пукало. В този момент, когато Попс казваше «Ти си наестествена майка, ето какво си и на всичкото отгоре», уличница пат си грабна един голям нож. Тръгна към Попс с него и Попс хвана двете й китки с една ръка. Ножът падна на пода и пат си каза на Попс, че го мрази, че ако може, ще го убие, че е по-добре да спи с едно отворено око и че той е този, който не обича собственото си дете. Следващото нещо, което си спомням, е, че бях навън с електрическата светлина, която се изливаше от навеса, а Паци седеше в дървената люлка на верандата пред отвореното си гаражно студио и плачеше, а аз отидох при нея и я целунах по бузата, а тя се обърна към мен, прегърна ме и ме взе в прегръдките си. Знаех, че Гоблин се опитва да ме дръпне, усещах го, но исках да прегърна Паци, не исках тя да е толкова нещастна. Казах на Гоблин да целуне Паци. Спри да говориш това нещо, извика Паци. Тя се превърна в друг човек, по-скоро в един твърде познат човек, крещящ върху мен. Убиваме, когато говориш това нещо. Не мога да понасям да съм около теб, когато говориш това нещо. А после казват, че съм лоша майка. И така, спрях да говоря с гоблин и дадох всичките си целувки на паци в продължение на час или повече. Харесваше ми да съм в скута й, харесваше ми да бъда люлян от нея. Тя миришеше приятно, както и цигарата й. И в моето смътно детско съзнание знаех, че това е някаква промяна, но в това имаше нещо повече. Усещах едно мрачно чувство, когато се притисках към Паци. Усещах нещо като отчаяние. Казаха ми, че на тази възраст не съм могъл да почувствам такова нещо, но това не е вярно. Усещах го. Вкопчих се в Паци и не обърнах внимание на Гоблин, въпреки че той танцуваше наоколо и ме дърпаше за ръкава. Онази вечер Паци се качи да гледа телевизия тук с Гоблин, мен и малката и да безпредседентно събитие. И ние заедно бурно се смяхме, макар че какво всъщност гледахме, не си спомням. Впечатлението, което ми направи, беше, че Паци изведнъж ми стана приятелка. А аз я смятах за много хубава, винаги съм я смятал за много хубава, но обичах и попс и никога не можех да избирам между двамата. От този ден нататък ми се струваше, че с Паци се прегръщаме и целуваме повече, ако не и с нещо друго. Прегръдките и целувките винаги са били нещо голямо във фермата Блекут. И сега пад си беше в течение, що се отнася до мен. На около 6 годишна възраст вече разполагах симота и знаех достатъчно добре да не си играя прекалено близо до блатото, което ни ограничаваше от запад и югозапад. Ако не беше гоблин, любимото ми място щеше да е старото гробище, което, както ти казах, някога е било любимо на моята пра-пра-пра пра прабаба Вирджиния Ли. Както вече описах, гостите обожаваха това място и разказа за това, как Лудият Манфред реставрирал всеки надгробен камък само за да успокои съвестта на Вирджиния Ли. Сложната малка чугунена ограда, която обграждаше мястото, беше цялата закърпена и се поддържаше боядисена в черен цвят. А малката каменна черупка на църквата с заострен покрив всеки ден се почистваше от листата. Малката църква е ехо камера и аз обичах да влизам там и да казвам гоблин и да чувам как това се връща при мен, а той се отвоява от тих кикот. Сега корените на четирите дъба там долу са изкривили някои от правоъгълните гробници, както и малката ограда. Но какво може да направи някой с един дъб? Никой от роднините ми никога не би отсякал каквото и да е дърво. Това е сигурно. А всички тези дървета си имаха име. Дъбът на Вирджиния Ли беше този от далечната страна на гробището, между него и блатото, а дъбът на Манфред беше точно до него, докато от тази страна имаше дъбът на Уилям и дъбът на Оралии всичките фантастично дебели, с огромни тежки корони, които се потапят до земята. Обичах да играя там долу, докато Гоблин не започна кампанията си. Трябва да съм бил на около 7 години, когато видях първите призраци в гробището. И сега, докато говоря, виждам това много ярко. Ние с Гоблин се търкаляхме там долу, а надалеч чувах тъпаните на последната група на паци. Бяхме напуснали същинското гробище и аз се мъчих да се изкача по един от дългите като ръка клони на дъба на Оралии, който е най-близо до къщата, макар че всъщност изобщо не е толкова близо до къщата. Обърнах глава надясно без видима причина и видях малка група хора, две жени, момче и мъж, които се носеха над изпочупената и претъпкана общност от гробове. Изобщо не се оплаших. Всъщност мисля, че си помислих. О, значи това са духовете, за които всички говорят. И мълчаливо се зашеметих, гледайки ги, начина по който всички те изглеждаха направени от една и съща полупрозрачна материя, и начина по който се носеха, сякаш бяха създадени предимно от въздух. Гоблинът ги видя след мен и за един момент не помръдна, а само се взираше, така както и аз се взирах, а после стана бесен, като диво ми жестикулираше да сляза от дървото и да се кача в къщата. Вече знаех всичките му сигнали с ръце така че нямаше съмнение. Но нямах никакво намерение да си тръгвам. Взирах се в струпването на хора, чудейки се на празните им лица, безцветната им материя, простите им дрехи и начина, по който всички те ме гледаха. Плъзнах се по клона на дъба и тръгнах към чугунената ограда. Очите на призрачното сборище останаха приковани към мен и както го виждам сега, когато отново ги поглеждам в спомените си, осъзнавам, че те са променили до някъде изражението си. Станаха напрегнати и дори взискателни, макар че, разбира се, тогава не знаех тези думи. Постепенно те започнаха да избледняват и за мое силно разочарование вече ги нямаше. Чух тишината, която ги последва, и по-голямо усещане за мистериозното ме обзе, докато очите ми се движеха по самото гробище, а след това и по надвисналите дъбове. Имах странно и ясно усещане за дъбовете, че ме наблюдават и са ме видели да виждам духовете че са разумни и бдителни и че имат собствена личност. В мен се зароди истински ужас от дърветата и като погледнах надолу по склона, към настъпващия мрак на блатото, усетих, че гигантските кипариси са обладани от същия таен живот, свидетелствайки за всичко около тях с дълбоко бавно дишане, което само самите дървета могат да видят или чуят. Замаях се, почти ми стана лошо. Видях как клоните на дърветата се движат, а след това, много бавно пред очите ми отново се появиха призраците, същата колекция, бледи и окаяни, както преди. Очите им търсеха лицето ми, а аз останах непоклатим, отхвърляйки неистовите жестове на гоблина, докато изведнъж не се отдръпнах, едва не се спънах и не тръгнах да бягам към къщата. Както винаги, отидох направо до вратата на кухнята, а гоблин скачаше, и се надбягваше с мен и разказах на сладораната всичко, което веднага я накара да се разтревожи. По това време сладораната вече беше много силна и беше постоянна част от кухнята. Както ти описах, и ме взе на ръце, каза ми в прав текст, че там долу няма никакви призраци и от тук нататък трябва да стоя съвсем на страна от това място. Намерих противоречие в това, млад колкото и да бях, но знаех какво съм видял и никой не можеше да го изхвърли от съзнанието ми. Татко беше заед с гостите в предната част на къщата и не си спомням той някога да е отговарял. Но голямата Рамона, бабата на Жасмин, която работеше в кухнята заедно с сладораната, беше много любопитна за призраците и искаше да разкаже всичко за тях, чак до флоралния дизайн на женските рокли и това, че мъжете нямаха шапки. Тя вярваше в духовете, знаех, че вярва. И започна с известната история, как видяла духа на моя прапрадядо Уилям във всеки дневната, който преглеждал чекмеджетата на бюрото на Луи 15 Римско. Но за да се върна на хората от гробището, изгубените души, както започнах да ги наричам, сладораната се оплаши от всичко това и каза, че е време да отида на детска градина, където ще се запозная с други деца и ще се забавлявам много. И така. Една сутрин татко ме закара с пикапа до частното училище в Руби Ривър Сити. Изгониха ме от него в рамките на два дни. Прекалено много говорех на Гоблин, мърморех и мърморех с половиноста и не можех да си сътруднича с другите деца. Освен това Гоблин го мразеше. Гоблин правеше физиономии на учителя. Гоблин взе лявата ми ръка и счупи моливите ми. Върнах се там, където исках да бъда или да шпионирам паци и нейното музициране или да работя с татко, докато той засаждаше ред красивите теменушки по край фасадата на къщата или да ям сместа за глазура за торта, която беше останала в купата в кухнята, докато сладораната голямата Рамона и малката и да пееха «Иди, кажи на леля роди» или работих по железницата или песни, които отдавна съм забравил, песни, които съм загубил, за мой голям срам. Изгубените души на гробището видях няколко пъти след това, а ги видях и през последната година. Те не се променят те се спотайват и гледат и нищо повече. Наистина изглежда, че са заключени заедно. Една плаваща маса, от която нито един дух не може да се отдели. Дори не съм сигурен, че имат личност, както знаем тази дума, но начинът по който ме следват с очите си, говори, че имат. Сигурно са ме помолили да напусна поне четири училища, когато Леле Милорейн Маккоин се прибрал дома. Спомням си, че я видях за първи път, Макар че тя се беше прибирала няколко пъти, когато бях бебе, и ми разказа това с много ентусиазъм: сладки прегръдки, ароматни целувки с червило и предлагане на най-вкусните черешови бомбони с шоколад, които ми даваше от голяма луксозна бяла кутия. Стаята й беше същата като сега на същото място. И нямам спомен да съм я забелязал докато не ме заведоха при нея фонзи отдавнашен ден и тя не ме сложи в скута си. Дори ако броим гостите, които бяха минали през имението Блекут, Леля Куин беше най-красивата от жените, които някога съм виждал. Обувките из шипове на глезена ми се сториха много красиви за гледане, бляскави е моята дума сега. И много ми харесаха тежкият и парфюм, и усещането за меката и бяла коса. Изчислих, че по това време тя трябва да е била близо до 70-те, но изглеждаше по-млада от Попс, който беше неин голям племенник. Или от сладораната. А и двамата бяха около 50-те, струва ми се. Леля Куин беше облечена цялата в бяла коприна, ушита по мярка, което беше любимият и стил на обличане. И си спомням, че накапах малко от черешовия бомбон с шоколад по костюма й, а тя е хидно каза, че не трябва да се притеснявам. Имала хиляда костюма от бяла коприна и се засмя по най-възхитителния начин и ми каза, че съм толкова блестящ. Колкото някога беше предсказала, че ще бъда. Стаята й беше цялата в бяло, с дантела и коприна, украсяващи балдахина на леглото, и дълги памучни завеси с висока талия от бели волани на прозорците, и дори имаше козина от бяла лисица, с истински глави и опашки, която беше метнала върху един стол. Тя ми каза, че обожава всичко да е в бяло. Показа ми ноктите си, които бяха лакирани в бяло, и камеята на врата на блузата си, която беше бяла върху бледо розов корал. И казат, че през последните 30 години, или откакто е починал съпругът и Джон Маккуин, е имала нужда всичко да е в бяло. Мисля, че просто ми омръзна, заяви тя по най-драматичния и интересен начин. Толкова обичах Чичути Джон Маккуин. Никога не съм обичала мъж преди него. И никога повече няма да се омъжа. Но съм готова да бъда залята с цвят. Със сигурност Чичути Джон Маккуин би одобрил това. Какво мислиш, Тарквин? Трябва ли да си купя костюми в различни цветове? беше положителен ориентир в младия ми живот, когато тя изрече тези думи. Никой до сега не ми беше задавал толкова сериозен въпрос за възрастни. Всъщност, тя ми говореше изцяло като на възрастен човек. От тези мигове нататък я обожавах с лоялност, която няма граници. В рамките на една седмица тя ми показваше мостри от цвет на дамаска и сатен и ме питаше кой според мен е най-щастливият и най-сладкият цвят. А аз трябваше да призная, че от всичко най-щастлив ми се струваше жълтият и я хванах за ръка и я заведох в кухнята, за да види жълтите завеси там, което я накара да се смее и да каже, че жълтото я кара да мисли за масло. Но тя направи стаята в жълто. Всичко беше от лек летен плат, ефирен като бялото, което беше използвала преди, но цялата стая беше вълшебна в жълто и честно казано, никога не ми е харесвала толкова, колкото при тази първа промяна. През годините тя направи стаята в много различни цветове, включително завеси за легла, драперии и столове. А що се отнася до дрехите, направи същото. Но в онзи първи ден тя изглеждаше като истинска кралска особа от чиста белота и си спомням, че се наслаждавах на красотата й и на това, което ми се струваше чистотата на маниерите и думите й. Що се отнася до камеята, тя ми разказа всичко за нея, че това е митичната хебе, която държи чаша за Зевс, царя на боговете, който е във формата на орел, натопил човка, за да пие. Сега гоблинът през цялото време се дуеше до вратата, Сложил ръце в джобовете на Ансуга си, докато не се обърнах към него и не му казах да дойде и че искам да го покажа на Леля Куин. Вярвам, че направих всичко възможно да й го опиша, тъй като, доколкото ми е известно, никой не можеше да види гоблин, освен мен. И мога да се закълна, че тя погледна към пространството до мен и имах подозрение, най-малкото подозрение, че го е видяла, поне за миг, когато сви очи. Тя отново погледна рязко към мен, сякаш се отдръпна и поиска много нежно. Той прави ли те щастлив? И това също ме хвана неподготвен, както и предишният ти въпрос. Мисля, че заекнах нещо в смисъл, че гоблин винаги е наоколо, освен когато се крие, сякаш не ставаше въпрос дали ме прави щастлив или не. И тогава гоблин започна да ме дърпа за ръката, за да ме измъкне от стаята. Казах дръж се е гоблин, точно както сладораната понякога ми казваше: Дръж се куин и гоблин надувайки се и правейки физиономии, изчезна, започнах да плача. Леля Куин беше много разстроена от това и попита за причината. А аз и казах, че сега гоблинат няма да се върне дълго време. Той щеше да чака и да чака, докато аз плача и плача, и тогава щеше да дойде. Леля Куин дълго размишляваше върху това и каза, че не трябва да плача. Знаеш ли какво мисля аз, Куин? Попита тя. Мисля, че ако си мълчиш и се преструваш, че нямаш нужда от него, Гоблин ще се върне. Това свърши работа. Докато помагах на нея и на голямата Рамона да разопаковат куфарите, докато си играех с камионите на Леля Куин, които тя беше поставила на прочутата си мраморна маса, се появи гоблин, надникна през вратата, а после се наду, намръщи се и влезе. Леля Куин нямаше нищо против да му мърморя, докато му обяснявах коя е тя, че всички я наричат мис Куин. Но ние трябва да я наричаме Леля Куин, а когато голямата Рамона тръгна да ме поправя и да ми казва да млъкна, Леля Куин каза. Не, остави ме да продължа. А сега Гоблин не бяга и пак, каза Леля Куин и аз отново бях сигурен, че го вижда. Но тя каза, че не може и че вярва само на думите ми, че е там. През цялото време на посещението на Леля Куин, тя ми говореше като на възрастен човек, а и аз спях в леглото и заедно с нея. Тя изпрати е в града за няколко мъжки бели тениски с голям размер, и аз ги носех като малки бели нощници и се сгушвах до нея с формата на лъжичка, както правех с малката ида, и спах толкова дълбоко, че дори гоблин не можа да ме събуди, преди да чуя призива на Леля Куин да стана. Малката ида беше малко притеснена от това. Тъй като ние с нея бяхме съседи по легло още от бебе, но Леля Куин я успокои така, че тя остави това. Белият балдахин над главите ни ми харесваше повече от сатенения балдахин, в собствената ми стая тук горе. Позволи ми да премина към друг спомен, който трябва да е от същото време. Леля Куин и аз пътувахме до Нью Орлианс с голямата и лимузина. Никога не бях се возил в подобна кола, но не помня почти нищо от нея, освен, че Гоблин седеше от дясната ми страна, а Леля Куин от лявата. Гоблин се опитваше да остане твърд, но многократно проблясваше прозрачен. Това, което ме порази най-силно този ден, беше, че излязохме на сенчеста странична улица с дълъг тухлен тротуар. И по целия тротуар имаше розови листенца, и това беше една от най-красивите гледки, които някога съм виждал. Иска ми се сега да знам къде беше тази улица. Питах Леля Куин, но тя не си спомня. Не знам дали тези розови листенца бяха паднали от дългия фланг на дърветата от ракитови мирти или от японските магнолии. Склонен съм да мисля, че са били от ракитови мирти след дъжд. Никога няма да забравя този участък от тротуара и тази прекрасна пътека от цветни листенца, сякаш някой ги беше разпръснал специално, за да могат хората да вървят по тях и да се пренесат от реалността в мечтите. Дори и сега, когато съществуването ми се струва непосилно, си спомням за този тротуар, спомням си сънливата светлина и усещането за безметежност, както и красотата на розовите листенца. И съм в състояние да си поема дълбоко дъх. Това няма нищо общо с моята история освен може би да заявя, че съм имал очи, за да виждам такива неща, и сърце, за да съм чувствителен към тях. Но това, което е от значение, е, че отидохме в къщата на една много афектирана и изкуствена дама, много по-млада от Леля Куин, която имаше цяла стая, пълна с играчки. И първата къща за кукли, която някога съм виждал. Без да знам, че момчетата не би трябвало да харесват куклени къщички. Аз, разбира се, бях любопитен за нея и исках да си играя с нея повече от всичко друго. Но госпожата искаше да направлява нещата, както си спомням, и ме обстрелваше с меко казано афектирани въпроси с фалшивия си бебешки глас, отнасящи се най-вече за гоблин, който през цялото време я гледаше с мрачно и сърдито лице. Не ми хареса мекият и тон, когато попита, гоблин прави ли лоши неща и чувстваш ли понякога, че гоблин прави нещо, което ти би искал да направиш, но не можеш. Колкото и да бях млад, улових нейния уклон, и не се изненадах, когато след това Леля Куин се обади по телефона на татко от лимузината и каза, съвсем забравила за гоблина и за мен до нея. Това е само въображаем приятел за игра. Томас. Той ще надрасне гоблина. Той е гениално дете и няма другарчета за игра. Така че имаме гоблин. Няма смисъл да се притесняваме. Много скоро след срещата ми с красивия, обсипан с цветя тротуар и с госпожата психолог, татко ме заведе в ново училище. Мразех го страстно, както и другите, говорех на гоблин воинствено и безпирно и бях изпратен вкъщи преди обяд. Следващата седмица Попс пропътува дългия път до Нью Орлианс, за да ме заведе в една по-фантастична детска градина, но със същия резултат. Гоблин правеше физиономии на децата и аз ги намразих, а гласът на учителката ме дразнеше, тъй като ми говореше като на идиот и скоро Попс беше там с пикапа, за да ме върне точно там, където исках да бъда. В този момент имам ярък, но откъслечен спомен, много изкривен и объркан, за това, че всъщност съм затворен в някаква болница, че съм в малка стая, че отново седя в една от онези огромни стаи за игра, пълна с къщичка за кукли, и че знам, че хората ме гледат през огледалото, защото гоблин ми даваше знаци, че ме гледат. Гоблин мразеше това място. Хората, които идваха да ме разпитват, говореха с мен, сякаш бяха мои големи приятели, което разбира се не беше така къде научи всички думи за възрастни. Беше един от въпросите за наградата и и говориш, че си щастлив, че си независим. Знаеш ли какво означава независим? Разбира се, че знаех и го обясних да си самостоятелен, да не си в училище, да не си на това място. И скоро излязох оттам с чувството, че съм получил свободата си благодарение на чиста проба, упоритост и отказ да бъда мил. Но това преживяване ме беше оплашило много. И знам, че плаках истерично, когато се втурнах в прегръдките на сладораната а тя ридаеше и плачеше с мен. Може да е било в нощта на завръщането ми от дома? Не знам. Но много скоро след това Леля Куин ме увери, че никога повече няма да бъда оставен на място като тази болница. И през следващите дни научих, че това е дело на Леля Куин, защото пад си гръмко я критикуваше за това в мое присъствие и това ме обърка, защото толкова много се нуждаех да обичам Леля Куин. Когато Леля Куин поклати глава и потвърди, че тя не е поступила правилно с болницата, много ми олекна. Леля Куин видя това име Целуна, попита за гоблин, а аз и казах, че той е до мен. Отново можех да се закълна, че го е видяла, и дори видях гоблин да се надува и сякаш да се преструва пред нея. Но тя каза само, че щом аз обичам гоблин, значи и тя ще го обича. Аз избухнах в сълзи от щастие, а гоблин скоро също изпадна в пароксизъм от сълзи. Следващият ми спомен за Леля Куин е, че тя споделяше с мен малката ми масичка в тази стая и ме учеше на още думи, които да пише с молива си. Всъщност, голям списък от съществителни, включващи имената на всички предмети в спалнята. И че търпеливо наблюдаваше как уча гоблин на всички тези думи. Легло, маса, стол, прозорец и така нататък. Гоблин ти помага да запомнеш, каза ми тя сериозно. Мисля, че гоблин е много умен. Знае ли гоблин някоя дума, която ние не знаем? Как мислиш? Имам предвид дума, която не сте научили до сега. Това беше изненадващ момент. Тък му се канех да кажа «не», когато Гоблин сложи ръката си върху моята и написа по своя озъбен начин думата «спри» и думата «отстъпи» и думата «училище». Засмях се, толкова се гордеех с него. Но Гоблин не беше свършил. След това той написа с кратки отривисти движения думите «рубине на река». Чух как Леля Куин се задъхва. «Обясни ми всяка от тези думи, Куин», каза тя. Но въпреки, че можех да обясня стоп и отстъпи като знаци, които виждахме на магистралата, не можех да прочета училище или рубина на река. Попитай, Гоблин, какво означават, каза Леля Куин. Направих както тя ме помоли и Гоблин обясни всичко безмълвно, като вкара мислите в главата ми. Стоп означаваше да спрем колата, отстъпи означаваше да забавим колата, училище означаваше да се движим бавно, когато сме близо до децата, бах их а Рубинова река беше името на водата, над която минаваше колата, когато отивахме на училище или на покупки. На лицето на Леля Куин се появи незабравимо изражение на сериозност. Попитай Гоблин как е научил тези неща, каза ми тя. Но когато направих това, Гоблин просто кръсто се очи, размаха глава наляво надясно и започна да танцува. Не мисля, че знае как, казах и аз. Но мисля, че ги е научил, като е гледал и слушал. Тя изглеждаше много доволна от този отговор, а аз бях безкрайно радостен. Тържественото изражение ме беше изплашило. Ах, в това има доста смисъл, каза тя. И ще ти кажа какво. Защо не накараш Гоблин да те научи на няколко нови думи всеки ден? Може би той може да започне сега с още няколко за нас. Трябваше да й обясня, че Гоблин е приключил за деня. Той никога не обичаше да прави нещо много дълго. Изтичаше му силата. Едва сега, когато разказвам това, осъзнавам, че Гоблин говореше последователно в главата ми кога започна това. Не знам, но през следващите месеци направих това, което Леля им поиска и Гоблин ме научи на страници с общи думи. Всички, дори татко и сладораната, смятаха, че това е хубаво нещо, а тълпата в кухнята гледаше с благоговение как се развива този процес. Скриви букви изписах Орис Кока-Кола, Брашно, Лед, Дъжд, Полиция, Шериф, Кметство, Поща, Театър, Рубитаун, Гранд Хардуер, Аптека, Грудин, Уолмарт, определяйки тези думи така, както Гоблин ги определяше в главата ми, и това определяне ставаше не само с произношението на думите, което Гоблин ми даваше, но и с картинки. Видях кметството, видях пощата, видях театъра в Рубитаун. И аз направих незабавна и основна връзка между звуковите срички на думата и нейното значение. И това беше дело на Гоблин. Когато отново се връщам към този любопитен процес, осъзнавам какво е означавал той. Гоблинат, когато винаги бях третирал като грубо по-низко стоящ от мен и дяволски смутител, беше научил фонетичния код на писмените думи и ме беше изпреварил в това отношение. И дълго време оставаше пред мен. Обяснението. Точно това, което той беше казал. Той наблюдаваше и слушаше, и при малко количество безспорен суров материал, успя да стигне доста далеч. Точно това имам предвид, когато казвам, че той се учи бързо. И трябва да добавя, че е непредсказуем и неконтролируем ученик, защото това е вярно. Но нека поясня, че макар кухненската банда да ми каза, че Гоблин е чудо, защото ме научи на всички тези думи, те все още не вярваха в него. И една вечер, когато слушах разговорите на възрастните в стаята на Леля Куин, чух думата подсъзнание. И пак я чух. И накрая на третия път се прекъснах и попитах какво означава. Леля Куин ми обясни, че Гоблин живее в подсъзнанието ми и че като порасна, вероятно ще си отиде. Сега не трябва да се притеснявам за него. Но по-късно нямало да искам толкова много да имам гоблин и ситуацията. Щяла да се оправи сама. Знаех, че това не е правилно, но твърде много обичах Леля Куин, за да й противореча. И освен това, тя скоро щеше да си тръгне. Пътуванията я зовяха. Приятелите й се бяха събрали в Мадрид в един дворец за специално тържество. А аз можех да мисля за това само със сълзи на очи. Леля Куин скоро си тръгна, но не и преди да наеме една млада дама, която да ме обучава в къщи, което тя и правеше, като идваше в имението Блекут всеки ден. Тази учителка всъщност не беше много ефективен човек, а разговорите ми с Гоблина я изплашиха и тя скоро си тръгна. Следващият и следващият учител също не бяха много добри. Гоблин мразеше тези учители също толкова, колкото и аз. Те искаха от мен да отсветявам картинки, които бяха скучни и да лепя лентички от списания върху картон и в по-голямата си част имаха нечестен манер на говорене, който, струва ми се в ретроспекция, предполагаше, че детският ум е различен от този на възрастните. Не можех да го понасям. Бързо се научих как да ги ужасявам и плаша. Правих ужасни неща, за да сломя силата им. Исках да ги няма. С яроста на единствено дете, със собствен дух, исках да си отидат. Без значение колко идваха, скоро отново оставах сам с гублина. Както винаги, разполагахме с фермата, а понякога се отбивахме при хората от сарая. Гледахме бокс по телевизията, спорт, който винаги съм обичал. Всъщност, единственият спорт, който обичам да гледам и все още гледам, и няколко пъти видяхме духовете в старото гробище. Що се отнася до призрака на Уилям, сина на Манфред, видях го поне три пъти до бюрото във всекидневната и той изглеждаше толкова незабележим за мен, колкото и леля Камила на таванските стълби. Междувременно малката и да ми четеше богато иллюстрирани детски книжки, без да се притеснява, че Гоблин също слуша и гледа. Всички се бяхме сгушили на леглото заедно до таблата на леглото и аз се научих да чета малко с нея. А Гоблин всъщност можеше да ми прочете книга, ако имах търпението да го слушам, да се настроя към тихия му глас в главата ми. В дъждовните дни, както вече споменах, той беше наистина силен. Той можеше да ми прочете цяло стихотворение от книга за възрастни. Ако тичахме под летния дъжд, той можеше да остане напълно стабилен в продължение на час. Някъде в тези ранни години разбрах, че имам съкровище в лицето Гоблин, че умението му да разбира и да изписва думите превъзхожда моето, и това ми харесваше. А също така се доверявах на мнението му за учителите, разбира се. Гоблин се учеше по-бързо от мен. И тогава се случи неизбежното. Трябва да съм бил на 9 години. Гоблин, като взе лявата ми ръка, започна да пише по-сложни съобщения отколкото аз някога бих могъл да напиша. В кухнята, където седях на голямата бяла маса заедно с възрастните, гоблин надраска с молив върху хартията нещо от рода на Куин и аз искаме да се повозим в пикапа на татко. Искаме отново да отидем на боевете с петли. Харесва ни да гледаме как петлите се бият. Искаме да залагаме малката и да стана свидетел на това, както и Жесмин, като и двете не казаха нищо, а сладораната само поклати глава, а Попс също мълчеше. Тогава Попс направи едно умно нещо. Сега, Куин, каза той, ти ни казваш, че Гоблин е написал това, но единственото, което виждам, е как лявата ти ръка се движи. За да се разберем, ти препиши тези думи за нас. Кажи на Гоблин да те остави да копираш. Искам да видя по какво твоята ръка се различава от неговата. Разбира се, че ми беше трудно да копирам, а почеркът беше много по-чист и квадратен, когато го направих, така както малката и да ме беше научила да пиша. А Поп се дръпна назад и беше изумен. Тогава Гоблинът отново хвана лявата ми ръка и я направляваше, докато пишеше с характерния си паяжинен шрифт. Не се страхувай от мен. Аз обичам Куин. Бях въодушевен от тези събития и си спомням, че казах на всички събрани, че Гоблин е най-добрият учител, който съм имал. Но никой не беше толкова щастлив от това, колкото аз. И тогава Гоблин отново ме хвана за ръката много силно и изписа, като почти щупи молива. Ти не вярваш в мен. Коим вярва в мен? Струваше ми се напълно ясно, че гоблин е отделно същество и всеки би трябвало да го знае, но никой не беше готов да го каже с думи. Въпреки това, още през следващия уикенд с Попс отидохме на боевете с петли и докато пътувахме към Руби Ривър Сити, Попс попита дали Гоблин е с нас в колата. Аз отговорих, че да, Гоблин се беше вкопчил в мен, невидим пестейки силите си, за да танцува по пътеката по време на боевете за петли, но не се притеснявай, той беше точно там. После, когато стигнахме там, Попс попита какво прави Гоблин, и аз му казах, че Гоблин е там в жив цвят, под което имах предвид солиден, и че тича редом с мен по цялата арена, за да събира залозите, които Попс печели. Разбира се, трябваше да платим и няколко, които Попс загуби. В случай, че никога не си виждал бой с петли, нека опише накратко какво се случва. Това е климатизирана сграда в провинцията, с сурово фое и концесионен штант в нея, в който се продават хамбургери, ход док и газирани напитки. От флоето се влиза в кръгла арена с изключение на два входа. Този, през който сте дошли и противоположния, през който влизат петлите и водачите. В центъра на тази арена има голяма кръгла клетка с мръсен пот изцяло защитена пилешка кател до тавана, където птиците се бият. Двама мъже влизат на ринга с петлите си, слагат ги на пода и петлите се бият по природа. А щом единият от тях бъде победен, птиците се извеждат, за да продължат борбата до смърт навън. Водачите правят всичко възможно, за да помогнат на птиците си. Хващат ги за гърлото и им измукват кръвта на от устата, за да им дадат втори дъх. А мисля, че духът и в задните им части. Татко никога не е излизал назад. Там беше мръсно и прашно, затова и повечето хора по време на боевете с петли, независимо колко добре са облечени, изглеждат покрити с мръсотия. На Попс просто му харесваше закритата част на битката и той често се изправяше и изричаше залозите си. А аз тичах с парите, както описах. На боевете с петли има някои жени и много деца, като много деца се занимават с събирането и доставянето. И това е един вид американска сцена, която вероятно отмира. На мен лично ми хареса, Както и на Гоблин, както вече обясних. Смятахме, че петлите са великолепни с дългото си шарено оперение, а когато скачаха във въздуха, за да предизвикат противниците си, издигайки се на около 3 метра или повече, след което падаха и отново се издигаха, беше зрелище за гледане. Татко познаваше всички там. Както вече казах, той беше селски човек, и докато ти разказвам тази история, осъзнавам, че той умишлено е бил селски човек и е заложил на селската общност, когато всъщност е имал избор. Беше получил дипломата си по право от университета Лойола в Нью Орлианс, също като баща си Грави. Можеше да бъде различен тип човек. Той избра да бъде това, което беше. Беше отглеждал бойни петли, преди да се родя, и ми разказваше всичко за това, как в продължение на две години са ги хранили с най-доброто зърно, и са ги оставяли да израснат дългите им пара за пете минути слава на ринга. Що се отнася до домашните птици, той казваше, че сега се отглеждат мизерно и се лекуват мизерно и не знаят нищо за тревата и чистия въздух. Бойният Петел имал живот. Е, това беше татко. Той можеше да се върне в къщи след бой с петли, да се изкъпе, да облече тъмния си костюм, да влезе и да се увери, че порцеланът Роял Дълтън е поставен правилно за вечеря на масата, и да извика малката Ида или Лоли, за да направят сребърните сервизи по-равномерни и еднакви навсякъде. Пускаше касети с музика на хармоника в пикапа си и наемаше класически квартети и трия за предните стаи. Той беше човек между световете и ми даде най-доброто и от двата. Но защо мразаше паци, когато тя беше станала толкова напълно кънтри жена, не разбирам. Но пак майка ми се сгоди на 16 години и отказа да разкрие името на бащата, ако изобщо го е знаела, така че може би това я поставя в лоша светлина. Нека сега бързо да прехвърлим времето до десетата ми година, когато дойде най-добрата от домашните учителки, една ненадмината. Прекрасна жена на име Линел Спрингер, която свиреше изящно на пиано и говореше няколко чужди езика, която обожаваше. Гоблин ни често разговаряше с него, съвсем независимо от мен, дори ме караше малко да ревнувам. Разбира се, аз знаех, че това е игра, но Гоблин не знаеше, а той се перчеше и правеше трикове за Линел, които и описвах шепнешком. Всичко, на което ме научи Линел, аз преподавах на гоблин или поне правех движенията. И гоблин толкова обикна Линел, че скачаше нагоре-надолу, когато тя пристигаше всяка вечер в къщата. Линел беше висока и стройна, с дълга къдрава кафява коса, която прибираше небрежно от лицето си. Носеше парфюм на име Шелимар и така наречените от нея романтични рокли с висока талия и плавни поли, напомнящи за времето на крал Артур, обясни ми тя, и обожаваше небесно-синия цвят. Беше развълнувана, че моята прародителка Вирджиния, ли и за портрета си в трапезарията, е избрала разкошна рокля в небесно-синьо. Линел носеше много високи токчета. Леля Куин несъмнено одобряваше от сърце и имаше изключително пълни гърди и малка талия. Линел беше омагиосана от имението Блекут. Тя танцуваше в кръг в големите стаи разглеждаше всичко с бурен интерес и беше изключително любезна при непринудените си срещи с гостите. Тя веднага ме обяви за рядък интелект. Отворих обятията си за нея и моят свят, както виждаш, беше силно повлиян и пречупен през прегръдки и целувки, а Линел се вписа в този стил без никакви задръжки. Линел ме омагиоса. Страхувах се да не я изгубя така, както умишлено бях изгубил всички останали учители, и преживях, може би, най-голямата промяна в отношението към един аспект на моя свят, която някога съм познавал. Линел говореше толкова бързо, че татко и сладораната на саме мармореха, че не могат да я разберат. И си спомням, как някои смъртоносно кибичеха, че Леляко им плащала на Линел три пъти повече, отколкото на другите учители, и всичко това, защото се били запознали в английски замък. И какво от това? Линел беше уникална. Линел използваше таланта на гоблин, като го канаше да ме учи на нови думи и отправяше дългите си каскади от прекрасна реч към нас двамата, нейните двама елфи. Това, че Линел има шест малки деца, че е била учителка по френски, че се е върнала в колежа, за да навакса пред медицинската си диплома, че е била своеобразен научен гений, както и някогашен концертиращ пианист. Всичко това караше Попс и Сладораната да бъдат още по-подозрителни но аз знаех, че Линел е наистина уникална личност. Не можех да бъда заблуден. Линел идваше пет вечери в седмицата за по 4 часа и в рамките на един месец покори всички във фермата Блекут с енергията, чара, оптимизма и ефирността си и положително промени хода на живота ми. Линел беше тази, която наистина ме научи на основните неща. Фонетично четене на големи думи и съставяне на диаграми на изреченията, за да мога да схвана граматиката, както и на единствената аритметика, която сега признавам, че знам. Тя ме запозна с френски язик, за да разбирам много от филмите с субтитри, които гледахме заедно, и ме натовари с история и география, като до голяма степен планираше плавните си и удивителни лекции за мен около исторически личности. Но понякога препускаше през цели векове по отношение на постигнатото в изкуството и войната. Всичко е изкуство и война, Куин. Каза ми веднъж, докато седяхме с кръстосани крака на пода тук. И това е шокиращ факт, но повечето велики хора са били луди. Тя се стараеше да се обръща към Гоблин и по име, докато обясняваше, че Александър Велики е бил егоманяк, а Наполеон – обсесивно-компулсивен, докато Хенри Осмо Римско е бил поет, писател и деспотичен изверг. Неудържимо изобратателна, Линел долетя с цели кашони с образователни или документални касети, които да гледаме по VHS и също така въведе в главата ми идеята, че в епохата на кабелната телевизия никой не бива да бъде необразован. Дори едно момче от Шелник във фермата Блекут би трябвало да знае всичко само от гледането на телевизия. Хората в парковете за каравани получават тези канали, Куин, помисли за това. Помисли за това, че сервитьорките гледат биографията на Бетовен, а телефонистите се прибират в къщи, за да гледат документални филми за Втората световна война. Не бях толкова убеден като нея по тези въпроси но виждах потенциала и когато тя убеди татко да ми подари телевизор с гигантски размери, бях щастлив. Тя настояваше за научните документални филми, които аз, в хода на нещата, щях да пропусна и ме преведе през великолепния филм «Безсмъртна любима», в който Гари Олдман играе Бетховен до такова съвършенство, че всеки път, когато го гледахме, плачех. След това беше Амадос, Стомхълс като Моцарт и Ф. Мари Ейбрахам като Салиери шедьовър на филма, който ме остави без дъх и тя посегна назад в историята за песен за спомен с Корнел Уайлд като Шопен и Мерло Берон, като Джордж Санд и тази вечер пеем, посветен на Съ, хорок, великия импресарио и имаше десетки филми, чрез които тя отвори света ми. Разбира се, тя ми показа червените обувки, който ме запали с огъня да бъда сред хора от грация и култура, а след това Хофманови разкази, който преобрази мечтите ми и двата филма предизвикаха истинска физическа болка в мен, толкова жив, толкова възвишен, толкова екзалтиран беше техният свят. Ах, сега ме боли да мисля за тях, да виждам в главата си образи от тях. Боли ме. Те бяха като заклинания тези два филма. Представи си мен или не на пода в тази стая, без светлина, с изключение на гигантския телевизор и тези филми, тези вълшебства, които заливат сетивата ни. И Гоблин, Гоблин, Загледам в екрана, зашеметен от моделите, които сигурно възприемаше. Гоблин, който мълчеше при цялата си борба да разбере, защо бяхме толкова поразени и толкова тихи. Когато се разплаках от болка, Линел ми каза най-милото нещо. «Не разбираш ли, Куин?» каза тя. «Живееш в разкошна къща и си ексцентричен и надарен като хората в тези филми. Леля Куин все те кани да се срещнеш с нея в Европа, а ти не искаш да го направиш. И това не е правилно, Куин» не прави света си малък. Всъщност Леля Куин никога не ме беше канила да се срещна с нея в Европа или, по-точно казано, аз не знаех, че Леля Куин ме е канила. Без съмнение татко и сладораната знаеха. Но аз не си признах това. Трябва да продължиш да ме учиш, Линел. Отвърнах аз. Направи ме човек, който може да пътува с Леля Куин. Ще го направя Куин, каза тя. Ще бъде лесно. Тя почти ме накара да повярвам в това и продължи, препускайки необуздано през археологията и теориите за еволюцията и главозамайващите лекции за черните дубки в космоса. Тя ме научи да свиря няколко прости пиеси на Шопен и няколко упражнения от Бах. Преведеме през цялата история на музиката, като ме изпитваше, докато не можех да определя периода и стила, а в случая с Моцарт, дори и композитора. Слинел бях в рая. Тя ме научи на много латински думи, за да ми покаже, че те са корени на английските думи. Научи ме да танцувам валс, да танцувам куикстеп и танго, макар че тангото ме размиваше толкова силно, че падах всеки път, когато се опитвахме. Линел донесе и първия компютър в спалнята ми, заедно с първия принтер, и макар че това беше много преди дните на световната мрежа или интернет, аз се научих да пиша на този компютър и успях да стана много бърз в писането, като използвах първите три пръста на всяка ръка. Гоблинът беше очарован от компютъра. В един момент той взе лявата ми ръка и изкалва думите обичам линал. Тя беше много доволна от това, а след това, без да мога да освободя лявата си ръка от него, открих, че пише всякакви думи, събрани заедно без интервали и дадох на гоблин лакът в гърдите и му казах да се маха. Разбира се, Елина успокои чувствата му с няколко мили думи. Щеше да мине много време, преди гоблин да открие, че може да накара думите да се появят на компютъра без моята помощ.